Hospodine, my tu se kristesili mali i zabrali se svoje po svijetu ime, najme utopit, ti si potred nas, ti si ovdje ispali svoje to obještari, ti se molim da li krevite ja, da li pomilnoš, da li blagosloviš, da li teš, gospodi, blagodat, za govorene, za slušane, za molitva, molim te, gospodi, да се изпириш за всеки един от нас, на седмица за каквото се оскърбихме, каквото се грешихме, повилме ни, прости ни. Молим те, души святи, и силата на изцелението в Исусово ти име, подействаш между Божия народ. Някога е имало много болни, сега има много болни и това е поради греховете ни. Но ние разчитаме на Твоята милост и те молим и да изцеляваш тия, които са застанали с проблеми и нужди пред Теб, Отче святи и праведни, подлежи на нас пред жертвата на Твоя Син и помилвани и благословени. Амин. Сили ни дай, достигай до край, за да наследим вечният живот, който Твоя единороден Син ни обещава, ако вярваме и изпълняваме Неговите заповеди, а те са толкова лесни. Да. Обичаме Бога, обичаме ближния, да отворим сърцата си да влезе Исус, да ги обнови, да ги промени. Господи Исусе, сега те молим и влез в сърцата ни и очисти сърцата ни и промени ни, Господи, за да живеем променен живот. Да бъдем и будни християни, да те чакаме както мъдрите девици, защото всеки момент ти можеш да дойдеш и да грабиш уния, които уповават на тебе, които те очакват. Слава да бъде името ти, предържавай нашето събрание с благодат, такава каквато е обещано Божието Слово, че в последно време и пророк Исаия, и пророк Езекиил, и Захария, пророкува, че в последно време ти ще изливаш духа си на всяка два, затова те молим и излей духа си на това събрание. Амин. Присъствай на това събрание, с Божия дух действай. Утешавай, насърчавай, изобличавай, поправяй, изцелявай, Господи. Всичко това е Твое дело, а ние ще изговаряме думите на молитвата, но действието е Твое души, святи. Амин. И Твоя е славата Всемогъщи Боже, слава да бъде името Ти. Помилвай ни, благослови ни, бъди между нас, не един ни Боже. Амин. Амин. Може да седите. Господи, благодарим ти, че ти си изцелил. Колебия как, да се страхи, но сега пак ти е заболял и дете. Ние не можем както и изцеливаме това, когато си изцели дете. Ако тя допуска някакво отклонение, може би ти да откриеш това отклонение, да се препахне. Ако му кажеш някаква база в живота или в семейството или в дома, да бъде разкрит, да бъде планен, това, което той се надява, да бъде унищожен и по-силно от него да го вържи и да го да освободи страхите. Ти изцеляваш Исус всяка болест и всяка немощ. Моля ти, изцели кръка и премахни болката в тези кръка. Помилвай я и благослови я Господи. Благослови нейните близки, родини, всичко да бъде да живеят на мир и радост. Ние сме задължени християните и други се затворяват, защото да мълчим, да търпим, а ти работи и възтехните сърца, предаваме страхите на Твоята сила и на Твоята свобода. Амин. А Боже, да сме на това вече на черно, черно на бяло, като Господи. Не знам каква е черна. Дали някаква жена, на която да не си простила, а те е оскърбила това, което ти би видел. Кажи ли ви, че той ще сме да видим? Всички сме просто... А някой задаваш повод тази жена, пък да те калне, да
сказал, какие эти приказы. Да, сейчас очень просто на них это сказать. Господи, я там наистина сказал, что не могу цыгане. Да что то, а то, а да, и то, что ты хочешь. Казал, что пара, два, кое-то не есть, другие тоже у меня, то и будет у нас. А особенно по младице подыгрывал. Стали рядом будут судьбы. Народа. А право пошло и то е, вот то е, подкачи то, ненормально и после деца са будут проблеми. Казва. Ами, значи, не да започна да не да не е гледно, след като там прекарва следващо. И колена всеки ден по на болба и тъпи болки, обаче боли. Ушите започнаха да не болят едно и друго, и това започна да тече. И филтър започна да се съпочват на много боли. Запушено. Какво запушено? Чувстваш ли го запушено? Не, тук се запушва това непрекъснато и това трябва да го чистим, защото гнойно течение не започна след като чакам. А тази запушен лекар е възделена? Не, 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 колябата се ми дава някаква направление. И трябва да чакам и септември, аз ще да мине от номер гаджет. И сега това пута, когато започна това да пути, започна. Знаеш какво значи в моя глава? Какво направо е? Аз не ги разбирам, защото е направление. И не може без направление. Има ли вечна помощ, зной в главата и чакай до следва. В Исун има спешен кабинет. В Исун имаш спешен кабинет да те прегледат. Чакаш направление. Кой е някакъв процес може да се? Ние се молим за тебе. Само лична карта трябва да има. Само личната карта да си носи, за да се регистрира нищо повече. Отиваш ли? То ли казват, не, ако проблемаш ли ще че ли кой? Да, и там може. И в Пиродов. Или в Пиродов или в Пиродов. А най-лесното е по-ски молитва. А най-лесното е по-ски молитва. Господи, молите се за сестра Здравка, и да провъщаха болеща и всяка тема. Първо да моля ви, каквото ти е задрешила, оттава от малко комичи до жен. Поросия своята кръв, проси, при което е честил всяка неправда и молите и цели окото ви. Господи, преди малко се молите за една сестра, която вади по телефона, че окото ви се е случило. Те ще много притеснят, търкуваше се, че ще го обмъче, но ти и цели. Защото молите и сестра Здравка, тъй и цели, да докоснеш окото и изцеляваш очи и уши и всякакви органи, защото ти си ги сътворил. Ако има някакво вирусно заболяване на окото, може и вируса да бъде умъртвен, да бъде изгорен с огън на святието и окото на сестра Здравка да се отпуши, да начува, Мой процес да престанем в Библията. Амин. Значи едно уреди от Втората световна война стои там. Трябва да се молиш повече. Повече. Господи, ухото ми. Господи, не знаю, как вечерка, может быть, некая полиция, не, Эли, или Эли, по зовите по чанету, не знаю, где это, но это, тебя получают, как подхваштали, палмичи, и те палки, когда ты простишь, как в эти, когда ты шумостишь ко мне, тя е пришла да търси помощ от Тебе, Господи, и от нас, а от Теб. И затова те молим да я помилваш и да я благословиш. Да и простиш ми, което, ако ме наследка на определение, да я пресечеш, да я обещиш. И тя да бъде здрава и царена, прави пред Исус. Помилва я, благослови я и цели я, Господи. Молим ти да престане болката, да престане това спрашване,
и тя да бъде съвършено права. Амин! Няма. Давай, какво? Господи, моля ви те, не ли се ротави си страх и не знаеш защо толкова бързо и много се изгорява и се чувства немощ. Имала е бройбит, сега няма бройбита. Ние те молим ви сега, те е докосването, укрепи здравето и силите. Молим ви те да изходиш от Твоя небесен земля, да проявиш сърцето, верните трупове, откъде идва тази постоянно умора, или немощен. Ние се съединяваме с Божие, и във името на Господ Исус Христос и за пророкове, не можете тук да напуснеш тази сестра и да отидеш там, където Господ е приобразил за теб. Господи, дал си ни дух на сила, любов и себевладение. Тази немощ в името ми Исус да изчезне от сестрата. Амин. Господи, моля ви те за сестра Йоана. Титовидната жлеза има проблем, възел се увеличава. Ние се молим, Господи, да се докосим до нея с Твоята проводена ръка, защото сними се тога. Моля те и цари, и премахни, и нормализирай функциите на титовидната жлеза. Напоследък виждаме много сестри, с проблеми с титовидната жлеза от три причината, Господи, водата ли е, въздуха ли е, радиация ли е, какво е, не знаем, много сестри страдат от увеличаване на титовидната жлеза. Но ти си мощен и силен и изцеляващия твой чадар и те молим и за Йоана, изцели я и помилвай. Премахни това възпаление на титовидната. Моля те, благослови, Господи. Амин. Управлява бяла моторника с голяма скорост. Трябва да пишеш йодни пари и целения. Морето да. Ходиш ли на море? Няма време. Не, на море. Господи, моля ви за нашата сестра, освети здравето и целите. Тана. Тома. Тана, Тана. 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 Тана, мисли за Тана, Господи, тя е Твоя чадо. Укрепи силите, укрепи здравето и нормализирай, Господи, обмяната на веществата да се възстанови съвършено, както я знаем, да се изправи, да ходи и да бъде здрава и да послави Божия тим. В раните ни Исус да бъде изцелен. Молим те, Господи, Само кръвът стълба, че ми знае. Без кръвът. Какво значи, брат, на Не знам, кръвът със са нещо е изправи. Пълно покаяне. Пълно покаяне. Пълно покаяне. Има разправи, кръвът със са е тропал, не знаеш. Казва, как? Бог е едно друг на страх. Господи, моля се, вие мат Георги, преобладилваш, преобладилваш, преобладиш, положих се към тяло, оплаши, че е погодил святието, че е безнадежен, но ние знаем, че ти си обрял за Георги, ти си изстранал за Георги, ти си бил наранен за Георги, за да бъде Георги здрав и царет в раните на Тъй. Помилвай го и благослови го. А ти тук на страх в името на Отца Сили и Святия Дух и за това да напуснеш
ума, сърцето, волята, духа, душата и тялото на ръката и други неща, които Бог е определил място на тебе. Дух на лъжливо отношение, в активито ли то си запада да напускаш тялото на ръката и други неща, където Бог ти определил. Амин. Богодни са се виж. Да. Работим за това, работи в света. В света имаш ли такива мисли, че мога да си се ходи някъде на дискотека, някъде на... Лечени ли си да? Аз се сега няма да надавам. Знаеш ли че ли е? Мога. Не, но мога. Няма как да не спочвам, защото майка ми като пусна радио. Зато и аз като влезам в Бунгаре и телевизия на просто се чува. Абе, телевизията се бега в другото стая. Аз знам, че е добро поделение. Просто има някакъв бъжаре, стяваме. Тия бъждате, ще е даже и те бути. Чрез телевизията, то е страната. Кога да видиш по телевизията? Трябва ти кръв. Голоси и това е. Това е тази. Но не казвам, че не трябва да се гледам, видите. Може да видите новините, да видите, че хоризонта на България гори, преди много години, една сестра Павлина имаше откровение, да изпрати откровението на патриарх Макси, и той да го огласи пред народа, че ако българите не се покаят, ще гледат как хоризонта им гори. И това горение ще се увеличава. Това е предупреждение от Бога. И Господ ти е казал, за това, че ти ще дадеш това откровение на патриарха, те ще те ликвидират. Но ти ще бъдеш при мен в небето. А тия, които те ликвидират, ще горят в огъня. И тази Павлина, не знам какво ти отиде, аз чисто откровени. Ако българите не се покажат, ще гледат как горизонта и гори. Това говори Господ. И аз вярвам, че това е от Господ. И вижте какво става крещата. Гледа и гори. Ами спасявай се. От техните телевизионни сериали, това са лъжи, първо са измислите, една декора си бъдама и избива 100 полицаи. 100 полицаи избива и тя е супер дамата, нали, завършила е била рефрикарация и друго нещо обучение. Това са лъжи, измислите и децата и ще е. Черен хора. Господи, помните за брат на Левия, аз във време, пред главата му гори, аз те моля, Господи, да свалиш тази температура и това горене, защото това не е телесна температура, това е присъствие на лечишината. И за това ние те молим, Господи, да смърнеш това, с което доложи, в името ни Исус да напусне тялото. Тук да лъжи отношение и на шепкане в активито ли то си запразвам да напушеш Владимир и да отидеш там, където пак ти определено място. Господи, изтери главата. Премахни всякакви отношения, всякакви гласове в живота му, да остане мир и радост в душата му. Господи, помилвай го, слава да бъде ли. В активито ли то си запразвам, болести ли чисти тук е. Напускайте Владимир, имате власт и дяло с него. Той е истина и се грешава, но за това дойде Исус за грешниците, не за праведниците, за да спаси грешните. И за това дойде, за да спаси Владимир, да го изцери и да го направи прекрасен младеж. Амин. Гребето, гребоа. Да се молим за тебе, вижте. Гребето, гребоа, отбоя. Вместо тормозка. Трябва да ходиш такива на домашно сърце. На домашно сърце.
да общуваш с християни. Защото тук слушате, говори се, аз, брати, ти да говори, обаче друго да се бяха една компания от 5-6 души да си говорите за Бога, и казва там някъде писанието, и се пишеше паметна книга. Бог внимаваше на това, което говореха. А тия, когато се заберат християни, си говорят, е колко. Те ще говорят за Бога, за Слово Божие, за откровение, за дарби и така нататък. Така че търси такова въобще. Господи, моля те за сестра ми Момила, те е помилваш, да издадеш съвършен мир в душата й, да я благословиш с всякакви духовни и материални благословения, в които тя има нужда. Господи, моля те да издадеш мистеро. Господи, да развърнеш Любомила от всяко мрачно, лукаво, нечестиво внушение на противници. Болести и чисти духове в името на Господ Исус Христос и заповядам да напуснете моята сестра Любомила. Вън от духа, душата и тяло. Напуснете и отивайте там, където Бог е предел място. Господи, моля те да издадеш сила, любов и да изпълни със себе младението. Амин. Амин. Значи две ръце свират на пиано. Още го свириш ли? Не. На никакъв истин. А да пееш? Пея. Пееш. Е, типа пея, ай. Не жалам се, свири ти си пея. Събудила си. Как си? Се губила си мира, депресията ми е много. Какво си се губила? Мира, мира. Мира, защо бе? Депресията ми е вече много тежка за 4 месеца, а и телесните болести. Е, то там, като се ядосва човек, ето се точи. Много проблеми имам там продължение, защото изам болести с телесните. Господи, молим те за добра, за сестра Добринка. Ти знаеш нейните проблеми, знаеш нейните грижи, моля те да издадеш твоя божествен мир, каквото и достава около нея. Тя скоро загуби своя другар, то внезапно и може би това е стресна. Ние те молим, Господи, да й успокоиш, да й дадеш откровение, че той е жив, че той е при тебе. Молим те, Господи, и за земните грижи, да й помогнеш да ги остави в твоите ръце, защото ти се грижи за утрешния ден. Молим ти сега, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, да се докоснеш до сестра Добринка, да се докоснеш до коремната област и да изцелиш и да премахнеш тая Бог. Изцели и помилвай я Бог. Смили се да сестра Добринка, смили се за целия този род. Амин. Първи и 23-ти псалом. Добре дошла. Първи и 23-ти псалом. Добрата да не била, добрата да не била. Бог да те благослови. Толкова ми е мъчно било, обаче нема превоз, нема. Нема превоз. За идване. Вете ли? Помагай. Добре. Казвай сега за какво да си може. Брат. Сърце. Корена ми. И тук ти Бог. Ти го можете. Почнете не мога да ходи. Тук ли е? Къде е злоще? И тук, и тук, и тук, и сега. От сутринта намира на корена нещо, като се е спъхнала. И Бог има разговор. Да постата ми Исуса, така. А, Исуса ми стата. Високо кръвно. Диабетът. Захар. Не, не знаеш. От 87 Бог ми е свалил очила. И до днешен виждам, обаче сега посрата в ушите и в очите да ми се намалява света. Да, зрение. Бяха обаче, Бог да се смири. Аз да... Ще ти купиш боровинки. Ще работим. Боровинки, ще ти купиш да ядем зрението, да се уличи.
Дали? Да, да. И сокът морко. Господи, молим ти за нашата сестра. Ти изцеляваш и дечица, и изцеляваш и бързата, и за тя има проблеми с ушите, и с очите, и с коремната област, прегледай кръвоснабдителната система и превърни всяка болка. Господи, помилвай я. Изцели ушите, изцели очите, възстанови зрението. От теб зависи, Господи. Моля те да й дадеш силно зрение, за да може да си чете посади. Писанията и да се насърчава, а и сили и давай да може да си идва на църква. Нормализирай високото кръвно, мощни сили си, Господи, сърцето и да заработи съвършено нормално, кръвта и да бъде в границите. Ти, както си сътворил кръвта, моля те, Господи, изцели сърцето, изцели коремната област, изцели ушите. И цели очите, Господи, помилвай си, брата. Амин. А ти е гръбка на руска кола. За колата се видя, се изпечка така и аз. И не знам руска кола, какво може да изпечатка. Обикновено е приятел се, ако едно ясно по-малко не жигува. Имаш ли някакви разправи с колчи, с родини? Не, не. Не, всичко е мир. Да. Първо за сестра там се показва някакво животин, че вижда само мустаците му. Такива нещо, като видрите ли има такива мустаци, не знам. За не, за не. Да, за не. Ама не може да го видя, само мустаците и така сега едно се е долепило за мен това животин. А за мен е какво става да се казва? А за нея се казва така. Поставила се стоп в нейния дом. Поставил те е Бог стоп в твоя дом. Да. И ти трябва да държи здрав. Да, да. Просто. А сега ще говорим и това животинче. Господи, съединяваме се с Божия дух и в името на Господ Исус Христос ни заповядваме болестни душе, да напуснеш тялото ми стара добринка. Амин. Нямаш власти дял на тейния живот. Вън! Напускай коремната област. Вън! Напусти тялото. Слежа и отиви там, където Бог ти определил място. Заменяме ти с дух на сила, любов и себевладение. Амин. Значи една моторница, обаче извадена от водата и перката и се вижда как бавно се движи. Трябва да се ходи редовно на църква. На по-малка църква, ако не можеш не болем. Където иде? Нема проблем. Евангелска, православна, католическа, няма проблем. Където иде, но там като отидеш, там се чете Божие Слово, четат се молитва. Може да не чуваш, може да не видиш, обаче Святия Дух е тук, аз вярвам, че Господ е тук. И излизаш освободен и очистен. А като седиш дома и мислиш, ще видят тия животничите и ще почнат да разбавят. Видрата, кишни пие. Видрата, не. Не. Може и отричане за това. Колата значи разправиема. Вика, че нямате разправиема. Разправи за някакво. И вън църквата и в църквата. Еми, пълно покаяли са ти помисли да вземе че е друго, защото миналият път аз се отричам, да всички оставали се отричам. Да има смисъл всеки път да се отричам. Мирен договор, после да ти чете. Аз имам. Ти си имаш. И си подчертаваш, тук ви има, тук ви има и казвам. Където те има, казваш на Господ точно това. Господи, аз откраднах еди какво си и те моля да ви простиш. Тук е излъгах и тогава ще усети, че Господ ще те посети със сила и ще освободи. Това покаяние трябва да се направи и да кажа. Отварям сърцето си, ела души святи, ела Исусе, влез моето сърце и ме промени. Покаянието това. Ма трябва да го направиш. Пълно покаяние. Ти няма да криеш. Ако нещо си направила и да те е срам пред Бога да кажеш, ама Господи, това ме е срам да го кажа. Всичко
Пред Бога се казва всичко и на Доктора се казва всичко. Хвално покаяне. Да, добре. Има една жена, която беше в София, отиде във Варна. Да. И дъщеря е. Обаче е болна, не може да става с краката, не може да се движи, не може да става. Как се казва? Антонина. И се моли ми за нея. Има една друга па сестра, която много ме съветва, защото аз поддържам връзка с нея по телефона. Всека вечер се молим и вика, ако не си ти да ме подкрепиш, те рубеят близките, като куче останаха просто. И тя ми ни казва... Тя е добре, що се повярвала и трябва да е по... Защо съм се занимавала с нея, защо ми казва, защо съм се занимавала, защо съм... Да, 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 така е. А много преди това ние ще търпим и ще продължаваме. Да. И аз мислим, че не трябва да оставим на нея. Няма. А планета и тая, как се казва? Антонина. А другата, която ми казва, нали, да я оставим и да такова, Маргарита се казва. Айде да се помолим за тия две душички. Господи, молим ти за Твоите рабини. Антонина е болна. Антонина болна, поляща. Мили се за нея, Господи. Моля се, Господи, ме кой да посетите, ме кой да... Ти знаеш болките и страданията и ние сме свидетели как изцеляваш отблизо и отдалече. Ти си Бог отблизо, си Бог отдалече, твоята ръка не те е скъсила. Да докоснеш сега тая жена във Варна, да я докоснеш, да я развърш, да я простиш и да изцелиш тялото. Молите те, Господи, и за другата жена, която се е нападнала и родините, заради това, че си среща с сестрата по телефона ти говорят, вярва, тези родини не разбират, Господи, прости, защото не знаят какво вършат, но ние те молиме за нея и дадеш сила, да изпълни със сила отгоре, да може да устои на атаките на родините и да опази вярата си и да наследи вечно живот. Предавай ги на Твоята благодат. Господи, помилвай тия сестри. Амин. За Антонина бяла и бърска лодка. Без мотор, без кребла, без празна. Да, се събира с сестри. Домашна църква. Малка. Малката да общува. Тя може да, може да ходи на църква. Но да общува, така ли няма църква? Тя е затворена, ама изобщо не... А, ето, тя така е затворена. Рибарска лодка. Тя не може да става да отваря, те отварят и я затваря. Казва. Не може. Господи, молите за Емилия, ти простиш греховете, да я очистиш от всяка неправда. Ето тя имаше немощен дух и чита, че това е поради греховете. Но ти си мощен да си върнеш и простиш греховете, да я укрепиш, да я възстановиш и дадеш сила. Ето ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, като се облечете в сила. Ние те молим за тази сила отгоре, да дойде върху сестрата, да я облече с сила и тя да може да ходи и посипва за църква, да се движи спокойно, освободи от този дух на него. Дух на него, напусти тялото и отиви там, където Господ ти е предал място и се връща и обрежда и друга душа. Господи Исусе, ти си казала, повярвайте, ще полагат ръце на болните и болните ще бъдат здрави. Тези думи са излезли от твоите уста и ние те молим. Да дойда сега ми подаде сестра и да извърша това, което си казал. Тя да бъде здрава, да бъде изцелена от памет на Исус. Амин! Една дума чувам послушание. Послушание. Едно резерви на брата, такова на братите, дето като затвориш, слага резерви. Едно такова резерви. Затварай братите за греха. Наказника за това, Господи. Греха къде е? На вратата. Владей го. Ние си мислим, че грях е само да откраднеме, да изложиме, да убиеме.
Обаче има такива грехове, където ги правиме, коментираме, философстваме. Вчера четах досиетата на владиците. Всички станали предатели. Пастирите станали предатели. А тия, които са ги вербували, те са света вода не напита. А аз знам, понеже там двама такива работници казват, владиците идваха сами и ни предлагаха. Не сме ги притеснявали, не сме ги тормозили, а това е чиста лъжа. Защото аз знам, епископ Антоний ми е разказвал, качили са го в една джипка и цяла нощ са го разкарвали, като са му казвали, че го карат за Сибир. Подписвай да ни сътрудничиш. Няма да подпиша. Ще те закараме в Сибир. И на Северния полюс да ме закарате, няма да подпиша. Закараха ме, вика, на една поляна и вика, слизай. Той казал, няма да слеза. Не съм се качил доброволно и доброволно няма да слеза. Както ме качихте, така трябва да ме свалите. Слизай, няма да слеза. Е, доброволно ли е това? Капитан Рангел Величков ми разказа, като е не вербувала, как се казва там, е майче вербувал един поп, казва той, и му скубех брадата. И цялата му брада станава в кръв. И той ми изгледа с голяма злоба и каза, и честивецо, за тебе няма да има мир. Знаеш ли, че моя Господ е казал, че всичките косми на главата ми, на брадата ми, той ги знае колко са на брой. За всеки косъм, който си отскубнал от мене, ти ще отговаряш и за теб мир няма да има. И тоя поп вика ме прокле и сега няма мир за мен. И обикалям улиците на София по цели нощи, маршрутките ме познават от тия милиционерите на времето. Е, доброволно ли е това? Това питам, доброволно ли е? Е ли е доброзорно? И вестниците какво пишат? Лъжи! Лъжи! И настройват вярващите срещу владиците, срещу апостолите, срещу тия пастирите. Да ги мразим и да ги тормозим и вътре да става е така. Къде ще се явят тия вербовчици? Къде ще се явят пред Бога? Тия, дето са скубали брадите на владиците на свещеници. Къде ще се явят? Ама за това медиите мълчат. Вестниците мълчат. А плюят срещу свещениците и пастири. Така че, моля ми се, не се фащайте на въдицата на дявола. Това е новия, когато дойдеха промените и казаха, дава се свобода на религията, сега църквите ще се проповядва свободно, нямате проблеми. И аз чух, дявола не се е променил. Той сменя само тактиката и стратегията. Неговата тактика и стратегия сега е ни други да се намразиме, едни други да се предадеме, едни други да се хулиме, едни други да се коментираме. И като се коментираме, какво става? Грешим. Тая нощ сънувах, че една жена влиза на някаква конференция сме, голема конференция, и една жена носи една торта. Много хубава торта. И дойде при мен и почна нещо да ми говори. Обаче както говореше за плете нещо, каза така с тортите, о, пляс на земята. И дойде един мъж, почна да се кара с мен, ти си виновен. Викам, добре, виновен съм, предавам. Знаете ли какво означава тази торта? Съблазните в църквата. А знаете ли коя е тази жена? Изавел. Изавел внася съблазни в църквата. Не се подавайте на съблазните. Моля ви се, не се подавайте на никакви съблазни. Не се съгласавайте с клевети, с хули по този адрес, по този адрес, но и внимавайте и мъже и жени с облеклото, никой не обвинявам от вас,
но има значение, защото облеклото си има значение. Свети Василий предупреждава жените да се обличат така, че да не привличат погледите на мъжете, нито пък те да поглеждат към мъжете. На времето църквите се делеха така. Така беше моето долно камар. В ляво са жените, в дясно са мъжете, горе са младежите. Не може мъжът да ходи там при жените и да се натиска в някоя жена, да се търкат или тя да иде при мъжите. Не може. Жената трябва да бъде с кърпа, но така кърпата, че да не гледа насам и натам, а да и е завита страната, не да се връзва. Бехме на преображение Господни там, в църквата, в къде беше там, Лозенец. Казвам този случай, не че я осъждам тази жена, обаче тя дойде, миричката, увила се в кърпа така, вързала се тук, целият гърб гол. Тук страната и гола, и тук само едни през рамки. Е, какво е това? Дошла е на какво? На ревю в църква. Е, това е съблазна. И утре тя ще пострада тази жена, защото тя съблазнява. Вместо да гледат там Евангелието и да слушат, те ще гледат нея колко е красива. Казвам го, защото Исус го казва, съблазни не може да не дойдат в църквата. Не може. Но горко на ония човеци, чрез които съблазната дохожда. По-добре би било за тях да им вържат моделичен камък и да ги пърлят в морските дъблани. По-добре, такива човеци, които внасят в църквата съблазна, внася в църквата некоя ерес, изопачава писанията, изкривява, казва това не е важно, онова не е важно, всичко е важно. От първа глава на Откровение до 22 глава, до по 23 стих на Битие, от първа глава на Битие, до 22-23 стих, всеки един стих има значение. Не може да отсичаме и да това не трябва, това не трябва. Всичко трябва. Всичко трябва. Но това е предупреждение за нас, защото тук ще влезе в църквата съблазна. Некаква съблазна. Тая съблазна ще бъде лъжливо учение. Затова внимавайте на себе си, да не приемате некоя лъжа. Некво фалшиво учение. Фалшиво учение. Всеки за себе си. И така ми се каза, внимавайте на себе си, за да не загубите вечния живот. Всеки на себе си, не аз да кажа, ти внимавай на себе си и он да внимава на себе си. Аз ще внимава за себе си. А по брат Христо да си внимава на себе си. Но ви казвам, това е работа на антихристите, да се оплюят владиците, да се оплюят пастирите, да се оплюят и ние да кажем, е, най-честни хора са в Миличен гетата в България. Тия, дето са работили в милицията, са били най-честните българи, най-големите патриоти. А един от тях ме пана за гушата и вика, знаеш колко начин имаме да те ликвидирам. Е, какъв е това човек? Антихрист. И сега ние да обикнем антихристите, да им вярваме на антихристите и да не вярваме на християните. Това е жесток удар срещу църквата. Наистина, тие, които са предавали братата и сестрите си, те ще отговарят. Всеки ще отговара, но ония, които са предавали мен, от сърце им прощавам. Нека ме чуят, понеже Владо Николов, Румен Николов, каза, всеки ден идват при тебе тук и при мен и те клепат от различни църкви, а па теб ние не мога да те фанеме в коя църква ходиш. Защото аз се молех в неделя, в събота вечер, Господи, утре къде да отида на църква? Отива и в Княжево. Другата неделя, къде да отида? В Орландовци. И това, не мога да те фанеме къде ходиш, бе. Не можете, защото точно там, където не сте пратили ваши хора, Господ Святия Дух казва, иди там. Иди там. Това е една от съблазните. Моля ви се, внимавайте, спрете да коментирате той е пастир, он е владика, защото може по този начин да осъдиме невидни хора.
и винни хора, които са ги уклеветили, уплюли. А пък ако те са вършили такива дела, те не съм аз съдята, нито сте вие съдиите, но това се дава, че ще влезе. Тя няма да успее тая съблазна. Ще пьосне на земята. Тя ще бъде изобличена. Но ще дойде в църквата. Ще дойде някаква съблазна в църква. Добре, да четем ли? Да. Или да пеем? Да пеем. Да пеем. Айде да пеем. Радвам се, че има желание да пеем. 485. Нека радваме се, брат. Нека съвършена сам Христос ни изпълни.
Ништо в цялата Вселена не я няма за мене. Атеистите се чудеха, защо нищо немаме, нито мерцедеси, нито вили, нито нещо, а пак сме радостни, пееме и славиме Бога. А те не знаят горките, че Господ ни изпълва с радост. И тая радост слиза от небето и ни пълни с радост. Пет.
ще искат да влезнат през тесната врата, но не ще смогнат. Има още едно предупреждение. Има много предупреждения. Но другото е за пет девици. Девици, нали, не са блудници, девици, които не можаха да влезнат. Защо? Защото отидаха в света да си търсят масло. В света отидаха. Девици бяха, новородени, кръстени, с Святия Дух, с дарби и отиват в света да си поживеят. И това поживяване понекога е много скъпо струване и земния, а може би и небесния живот. Да си отидеме в света, да си отидеме на дискотека, да си отидеме да се напиеме. Внимавайте да не би от преяждане и препиване да ви на тежат сърцата и когато той дойде. Още една песен. 610. Песен? 610. Thank you.
Брате, искаш ли да свидетелстваш? Да повадай излез отпред тук. Заповядайте, двамата седнете. Не, той ще излезе напред, няма да сада. Вие двамата седнете отпред. Добре дошли. Добре дошъл. Молихме се преди няколко седмици за нашето момче. Имаше хранително разстройство, което докторите определих като тежка диагноза анорексия. Анорексия? Което, ако някой от вас знае, знаеме, да. Казва статистиките, че един от пет случая свършва с фатално. Момента в България. Страшна работа. Един от пет случаи при анорексия. Повечето момичета страдат, а при нас беше още по-странно, че беше момче. Момче, да. Още по-трудно. И нямаше изход на никъде. И се молихме, и тук, ето и за паспорт, че помазахме. Помазахме, да. Така. И Бог на другия ден започна да веднага да се храни. И слава на Господа, ние... Слава на Бога! Това не се случва тук така. 40 дена той беше ял само чипс и фастъци. По едно плитче чипс и малко фастъци. 40 дена. Беше станал 49 кг. Мъж на 49 кг. И слава на Господа, Бог да е. Вие сте майката, да. И пред всички нещи искам да благодаря на Бога и на вас, че... На Господ, на Господ. Това аз съм убедена, че Бог да бяхме в пълна безисходица и беше много тежко. И искам сега да се... Искам да благодарим. Да, и да се допомолим, защото искам сега... Той по средата някъде, ние му говорим, но той не е съвсем още... Приял така, най-важното. Не го насилвайте, по-малко му подавайте. Нали, едно бебе трябва по-мъничко, по-мъничко, по-често. Да. И как се казва си? Радослав. Ще се молим и за Радослав да го утвърди Господ и да го направи стълб в Божия храм и той да помага и да се моли за такива, които са били вързани от това демон на анорексия. Знаем и много деца. Кажи, Пач. Радослав, виждам един овчар с гега. Овчара е Исус. И с... Да. Овчара е Исус и той да бяга в стадото. Той е агънце. Господ да го приюти. Вие знаете, че ние караме наред. Сега не е възкресение. Но сме на Марка, последната глава. И не трябва за Възкресението и за смъртта на Исус да говорим и да пропадаме само на Възкресение. По-често трябва да си спомняме защо Исус губиха, защо го разпънаха, защо го оплюваха, защо умря за нас, за мен и за теб. След като мина събота, Мария Магдалина, Мария Яковова и Соломия купиха аромати, за да дойдат и го помажат. И първият ден на седмицата дойдоха на гроба много рано, след изгрев слънце, и говореха помежду си. Кой ще ни отвали камъка от вратата гробни? И като погледнаха, виждат, че камъкът е отвален, а той беше много голям. Като влязоха в гроба, видяха един момък, облечен в бяла дреха, да седи отдясно и много се оплашиха. А той им каза: не се плашете, вие търсите Исуса Назорееца, а разпнатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, дето бе положено. Но идете, обадете на учениците му и на Петра, че той ви преваря в Галилея, там ще го видите, както ви бе казал. И като излязоха скоро, побягнаха от гроба,
Тя ги офана трепет и ужас. И никому нищо не казаха, понеже се бояха. Възкръснал рано, първият ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил 7 бяса. Тя отиде да обади на ония, които са били с него и които плачаха и ридаеха. Но те като чуха, че той е жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви на друг образ, в друг образ, на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и тям не повярваха. Най-сетни се яви на самите 11, когато вечеряха и ги смъмра за неверието и жестокосърдечието им, че не повярваха на ония, които го бяха видели възкръснал. И рече им, идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвайте, ще ги продължават тия лижби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. И след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна от дясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепеше Словото с лижби, от каквито то се придружаваше. Амин. Абе, пречи ни некоя, Господ да го смъмне. И ще свирка или нещо ще прави, така може да се. Такъв обичай има и в православната църква на първия ден след погребението. Жените отиват там и трябва да го кажа, че се занимават с едно езическо вярване, да го знаете и да учите и другите. Нали, миналия път ви казах, че едно правило от завета на Свети Иварилски е свещенослужителите да учат българския народ да се отказва от езическите суеверия. Да се отказва, обаче народа още не се отказва. И тия хора, наричайки себе си православни, ходят на църква, молят се, четат молитви, обаче отиват там с едно шише вино, преди да изгрее слънцето, и чакат в бутилката да се яви душата на покойника. Чист спиритизъм. Езически глупост. Прави се това, в моето село го правят, много често са го правили. Мен не ме слушат, казват, ти не разбираш, ти не си видял, ние видяхме, яви се в шишето, а бе нищо не се явило, бе. Явил се един дух там, един дявол почва да ви води. Ето тук, явно, това е взето от еврейската религия обичай, сутринта рано да се ходи на гроба, но те са ходили с аромати, за да се помаже отново тялото. Там е било така, че тялото не се е погребало от земята, а се е слагало в една пещера и там в пещерата са отивали. И ето те казват, кой ще ни отвали камъка, защото е много голям. Некои се изчисли, че този камък е около 1 тон. Така пишат някои археолози. И войниците казаха, че когато те спали, дошли и откраднали тялото. И аз съм свидетел, аз бех в синагогата тук. Разговарях там с равините и те казват, а, възкръснал Исус. Когато войниците спели, и дошли учениците и го дигнали и обявили, че е възкръснал. И пише, и това още се носи между юдеите. И аз го чух тук в синагогата, че това се носи между юдеите, че Исус са го грабнали
учениците, скрили са го и са излъгли, че е възкръснал. Аз обаче знам, че е възкръснал. Не само вярвам, а знам. И от много опити знам, че е възкръснал. Защото ако той беше мъртъв, това момче нямаше да бъде освободен. Нямаше да бъде освободен. Аз нямаше да бъда тук пред вас. И много други тук могат да станат и да кажат неговите име, ние сме и царени. Кой ни цари? Божия дух. Неговото име. Има ли сила? Има. Освен това съм имал видения, които ми са показали, че той в небето и наистина седи отдясно на отца. Там, отдясно. Само че аз го видях прав. Изправен. Както го е видял дякон Стефан. И дякон Стефан казва, видях да стои Исус отдясно на Бог Отец. Да стои отдясно, както тук пише, че е седнал. Ама когато ходатайства за некои се изправя и ходатайства за Петър, за Иван, за Драган, за Радослав, ходатайства тия хора да бъдат. И какво е станало тук? Ужасени, оплашени, те се чудеха какво да правят и на никого не казаха. Когато човек има некои такова откровение по-сериозно, може да дойде такъв страх, може да дойде мисъл на никого да не го казваш, но Господ може да каже, иди и го кажи. И ти трябва да изпълниш тая поръка на Бога. Иди и кажи. 86-та година, 84-та година и 86-та през март, аз имах един сън, в който ми се каза, че някъде в Украина ще стане страхотна катастрофа и това е наказание за уния, които хранят активните християни с изотопи и ги облачват с лъчево оръжие. И Господ ще натрупа радиацията на главите им. Представате ли си по това време при комунизъм, аз да стана и да го кажа. Обаче отидах в Първа евангелска, събирахме, казах го от Амона, на 26 март отново, иди, стани и кажи, да спрат, да хранат активните християни си до топи, да ги обличат, защото ще натрупам радиацията на главите им. И на 26-ти, точно след един месец, Чернобил гръмна. Чернобил гръмна. И Румен, майор Румен Николов, когато го казах от Авона, обади ми се по телефона да ти пращам ли призовка. Викам, не ме нужда да хавиш хартията, ще дойда сам. Отивам, ти ли си новия пророк? Абе, ти ли си новия пророк? Ти ли си новия месия? Ебе, каква радиация говориш, бе? Какви глупости говориш? Ако ме слушаш, Рухарио майор, може ли да ми отговориш каква беше тая радиация? И когато Господ даде някакво откровение, а защо го дава? За да ни предпази. Обаче вярват ли? Не вярват. Ето, аз съм чел това откровение на една православна християнска, дала го е на патриарх Максим, даде ми го един от служителите в синода да го прочета. Ако българският народ не се покае, ще гледа как хоризонта му гори. Гледат ли там в Кресна как им гори? И ще гледаме, ако не се покаем. Бог е поставил условия. Българският народ да се покае, не да философства, а да се покае. Какво значи да се покае? Да се промени. Ако вчера е псувал, от днеска да не псува. Ако е пиел, от утре да не пие. Ако е пушил, от утре да не пуши, да се промени. Защото много хора казват, аз съм се покаял. Той се е покаял и си е същия. И си е същия, какъвто е бил преди покаяние. Покаянието иска промяна. И по-натам Исус се яви на 11-те. Те първо се яви на двама, които отиваха в едно село. Какво се разговаряте? Само ти ли си странник тук в Ерусалим? Не знаеш ли какво се е случило?
само ти ли си странник? Какво се е случило? Ами Исус Христос, еди кой си, така стана това, а той с тях. Но Господ направи да не го познаят. О, модни и несмислени по сърце да вярвате на всичко, що са писали пророците. Всичко, каквото са писали пророците, защото много хора заявяват от авоните и казват, Стария Завет за нас не важи. Не важи ли? Брат Димитър, важи ли Стария Завет? Ма важи си всичко, бе, как да не важи? Ама Стария Завет закона казва не кради. Е, ти искаш да крадеш ли? Новия Завет може ли да се краде? Новия Завет получаваме сила и изобличение да не пипаме чуждото. Затова ни е по-лесно да не крадем. В Стария Завет има шамар, има бой. Брат Христо не е съгласен с тази дума. В Стария Завет, ако откранеш една овца, трябва да върнеш четири. Ако бехме в Стария Завет сега тия автомобилните кръци, като го фанат, че откранал една кола, трябва да върне четири коли на собствени. И ще го питам втори път дали ще се хване отново да краде. Това е Стария Завет. И те се върнаха от селото, разказаха им какво е станало, че Исус, когато разчупаше хлеба, стана невидим. Изведнъж стана невидим. Исус има вече прославено тяло. Това тяло може да става видимо, става и невидимо. Може да става и невидимо. Но и на тях не повярвах. И тогава Исус застана между тях и им каза, даде им една поръка. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Много хора ме питат какво да направя за Господ. Ето, това трябва да си. Трябва да кажеш на комшията, на братовчети, на стринка ти, на леля ти, Евангелието, да повярва, защото е страшно да си отиде човек без Бога. Надолу казва, какво ще стане? Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Ама той е много добър, ти не знаеш колко да. Повярва ли? Не. Еми, е това слово. Знаеш ли го това стих? Знаеш ли го. А повярва ли? Не, не повярва, защото вярваш ли, че капиталистите са написали Библията през средните векове, за да може да експлоатират работническата класа и трудовото селячество. Нали? Това мен са ми втълпявали в училище, че Библията е написана, за да се експлоатира работническата класа и трудовото селячество. Обаче кумранските разкопки показаха, че Библията не е написана от капиталистите, а още преди Христа са намерени свитъци от пророк Исаия и като ги сравняват сега, виждат, че няма никаква разлика. Виждат, че няма никаква разлика. И поканиха в Кумран съветски учени, американски, китайски да видят и да млъкнат и да не говорят лъжи, защото това са лъжи. Средните векове и не знам какво са. И затова е важно, скъпи брати и сестри, всеки от нас да вярва. Да вярва, че Исус е умрял на кръста. За моите грехове, за вашите грехове. И че е възкръснал за нашето оправдание. И като е възкръснал, се намира отдясно на Бога. И когато аз съгреша, извърша някакъв грех и се моли и каза, Исусе, помилвай ме, Той се изправи и казва на Бог Отец, помилвай го, Той е ми приятел. Той е мой приятел. И Бог казва, поне си приял приятелството на моят единороден и възлюблен син, ще ти помага. Ще ти помага. И айде опитайте се да попречите на Бога да помага на някого. Да видим как ще стане. Как ще му попречите Господ да му помага. И тук става въпрос вече и за дарбите, които едни ги приемат, други отвърлят. И това са думи на Господ Исус Христос,
на когото е дадена цялата власт на небето и земята, който иска да ги вярва, който иска да ги отвърли. А повярвайте ще ги придружават тия личби. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. И последния стих. Те пък отидаха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепяше Словото с личби от каквото то се придружаваше. И тук е грешката на много християни, които се събират и се молят за една или друга дарба. А вижте тук какво пише. Ще придружават благовестието. На първо место е благовестието. Събират се, аз познавам такива групи в 50-тия съюз, години наред се молят за дарба и царение във втора 50. Други подумайте, Господи, тая дарба, няма да ви даде такава дарба. Разберете, трябва да отидете в света, да проповядвате Евангелието и тогава дарбата придружава благовестието. На първо место е благовестието. Да отидеш, да говориш, да му кажеш на човека, че Господ го обича, че той е платил за греховете му. И тогава, ако той повярва, ще получи изцеление. Ако не повярва, няма да стане. Ако не повярва, жалко за такива човеци, които накрая казват, аз не вярвам. И си заминава. Обаче той не знае горкия, че ще бъде осъден. Защо? Защото е дошъл не Петър Велев, не Димитър Количев, не Панталей, дошъл Исус в наше име. Да му каже, повярвай, за да те изцеля. Повярвай, за да те изцеля. Обадиха ми се от Чехия зов за помощ. По телевизията са казали зов за помощ. Едно момиче умира, тежко болно в Дървеница, дадаха адреса. От Чехия ли са? Ние отиваме там. От тех на вратата ни посрещна майката с едно кученце в ръцете. Казваме, идваме по такава и такава причина. Ние сме християни. Видяли сме и церения от най-различни заболявания. Искате ли да се помолим и за дъщеря? Не, не искам. Не искам. И ни затвори вратата под носовете. И на другия ден дъщеря ми почина. Тая майка ще бъде осъдена. Защо? Защото Исус дойде на вратата и тя му затвори вратата. Той ще да изцери дъщеря. Това е. Това е положение. Не искам. Посещаваме болници и питам. За това, който сме се болен, то е до него. Искаш ли да се молим и за тебе? Не. За мен има кой да се моли. Аз имам енергически свещеник, той се моли за мен. Не искам да се моли. И щом не искаш? Добре. А за тебе искаш ли да се помоли? Искам, ама нямам пари. Абе, кой ти иска пари? Хората не знаят. Кой ти иска пари, бе, човек? И така отделните дарби, отделните личби, те придружават благовестието. Когато излеземе да благовестваме, ще има хора обладани, които ще искат да се противат на благовестието, ще почнат да пищат, да реват, да крещат, обаче Господ е дал сила на църквата. И отдея говорихме за силата. Исус какво им каза на апостоли? Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Стойте, молете се, докато бъдете облечени в сила. И какво стана? Облече ли ги Господ в сила? Облече ги. И тая сила е дадена на църквата. Обаче трябва да бъдем от кои? Вярващите? Не, от повярваните. Защото има много вярващи хора и бесовете вярват и треперят. От повярвали. Ще хващат змии, ако изпият нещо, ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. Искате ли, не искате това? Аз знам, че голяма част от владици, митрополити, свещеници, пастири, професори, декани и така нататък на духовни академии не вярват,
че повярвайте, ще говорят на нови езици. Обаче има около 30 стихове в Библията, където се говори да говори на езици. Тия 30 стиха, какво да ги правим? Още в Исаия говори, и на друг език и сманкащи уста ще говоря на този народ и пак няма да ме послуша. И на друг език, какъв е друг? Ето ги тия други езици. Още в Стария Завет има 4-5 свидетелства за тия. А в Новия Завет са около 25. Е, тия стихове, какво да направим от тях? Да ги отрежем. Защо? Защото подскачат и реагират моите братя, професори от Православната църква и казват, кръщението със Святия Дух се получава при водното кръщение, когато свещеника го помаже и казва, печат, даром Духа Светав. Да, аз го приемам това. Печат, даром Духа Светав. Защо? Защото в Ефес, нали в Ефес беше, когато ги попита апостол Павел, приехте ли Святия Дух, като повярвахте? Ами нито сме чували да има Святия Дух. А в какво се кръстихте? В Йоановото кръщение. Йоановото кръщение е за покаяние да вярвате в оня, който има да дойде. А той дойде и той е Исус Христос. И когато се кръщаваха във вода, апостол Павел полагаше ръце върху тях, те започваха да говорят езици и да пророчестват, да пророкуват. Ето, един такъв случай. Обаче в дома на Корнилий не е така. В дома на Корнилий апостол Павел говори, Петър говори и казва, че той Исус е определен от Бога съдя, който ще съди живи и мъртви. И когато говори в дома на Корнилий, изведнъж слиза Святия Дух върху тях, изпълва ги и те започват да говорят на нови езици и да величаят Бога. А в Ефес мислят, че почнаха да пророкуват. И дошлите с апостол Петър юдей се смаяха, че Святия Дух се излие на езичници, както и на тях. И сега аз чета в учебника по мисионерство, че Святия Дух е даден един път на педесатица и повече не се е и повече никъде не се е проявявал Святия Дух и да е кръщавани други хора, като отвърлят тия свидетелства. А даже има такова в учебника по мисионерство, казва от 3000 души на 50-ница, нито един не говореше на други езици. А тук пише, че дошлите с апостол Петър дома на Корнилий, казват, че Святия Дух се издал върху езици, както и върху тях се е издал. И как да не е? Как да не са кръстен? А защо го пишат? Ми за да се угодат на техните доктрини, на техните учения. И сестра Мара Вирчева се моли и казва, Боже, благодаря ти, че си ни освободил да не се кланяме на немите идоли. Защото апостол Павел говори в Коринтяните, когато бехте езичници, се влачехте по немите идоли. И те като че ли ви влачеха самите неми идоли. Благодаря ти, Господи, че ние не се кланяме на немите идоли. Обаче чува Божия глас да казва, вие сте идолопоклонници. Господи, ние не имаме идоли. Вашите доктрини и вашите устави, с които изопачавате словото ми, са вашите доктрини. Са вашите доктрини. Вашите идоли. Моля? Вашите идоли. А, вашите идоли. Вашите доктрини са вашите идоли. Тая доктрина казва, че това е така. Ама словото казва, че не е така. Кога да вярвам? На 50-та доктрина, на баптистката доктрина, на коя доктрина? На православната или на католичната? Или да вярваме е тук на това, което тук пише. Ще хваща змии, те няма да се занимават с такива змиокрутители, но под това разбирайте, че змията няма и да ги ухапе, няма да им навреди.
И ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. И на болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. И те ще бъдат здрави. Кога? Когато той, който полага ръце, вярва, а и той, който полага ръце върху него, също вярва. Ако той, който полага ръце върху него, не вярва, няма как да стане. Няма да стане. Защото по-нагоре пише, че който не вярва, ще бъде осъден. Значи той трябва да вярва, че Господ може да го изцери и че иска да го изцери, а Господ иска да изцери и иска да благослови хората. Е, някой казва, да, ама на неговото време. Не сега. Еми, не го ограничавай. Остави го на неговото време, ама неговото време може да е сега. Остави се в ръцете на Бога и кажи, Господи, изцери ме, ето ме, когато искаш. Когато искаш. Освен това, някои евангелски християни заповядат на Бога. Ето аз четех в една книга там, някакъв американец, Господи, Твоето Слово е в опасност. Ако не ме изцериш, авторитета на Словото ти пропада. Какво е това? Какво е това? Лукавщина! Ще заповядаш, ще вържиш Господа те изцери. Няма да те изцери. И Словото му пак ще е верно. Твоето Слово е в опасност, ако не ме изцериш. Няма да стане. Защо? Защото за да получиш изцерение, трябва какво да направиш? Да се помолиш, а не да заповядаш на Господ. Да се помолиш Господа ти изцери. Свидетели сме на много изцерения и ако кажа, че не съм видял изцерения, чрез полагане ръце и чрез помазание, за което говори апостол Яков, ще бъда лъжец. Ще бъда лъжец свидетел. Божи лъжец свидетел ще стана, ако кажа, че не съм видял изцерение на болни. Видял съм ги, но за съжаление голяма част от тях си загубиха изцеренията, защото ги подцениха. Защото се опитаха да хитруват. Защото се опитаха да хитруват. Една започва да говори вицове против Бога, друга след 10 години се опита да излъже, че не е била болна от рак и Бог не е изцерил. На другия ден се върна рака и за една седмица я отнесе. За една седмица си замина. Когато няма благодарност, какво иска от нас? Само да кажем благодарете Господи. Колко души ги изцери от проказата? 10. Върна се един, и то иноплевен. Къде са деветиви? Къде са? Отидаха ли при свещеника? Отидаха. Очистиха ли се? Очистиха се. Къде са? Какво иска Господ? Да дойдат и да кажат. Благодариме на Бога, че нашето момче страдаше от анорексия и сега започва да яде и да пие нормално, да се храни и ние се радваме. И какво страшно има да свидетелстваш? За да може останалите да се насърчат. Останалите да се насърчат и да вярват, че Господ е мощен и силен. Да помага. И така, нека вярваме на тия думи на Спасителя, че са 100% истина. Аз вярвам, защото съм проверил. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Гонял съм духове от Иван Томасян, бесовете беха легион, напуснаха. Гонил съм дух на епилепсия от Мария Арчинкова, напуснаха. Гонил съм дух на шизофрения, напуснаха. И сега, разбирам, вкусил съм и знам, че това е истина. Че това е истина. Полагали сме ръце за болни, те са оздравяли. Помазахме една дрешка с брат Димитър за един болен от Якоруда, занесоха му дрехата, рак на белия дроб, оздравях, ходихме с него на гости, той сече дървата около Якоруда, здрав, рака на белия дроб го няма. Помазахме една дрешка на една жена, Бонка, която беше бременна в болницата
и детето беше мъртво. И трябваше да й направят операция, за да извадят мъртвото дете. Брат Георги Папазов дойде с една дрешка, помазахме в Първа евангелска, той занесе дрешката в болницата и вечерта дойде и каза, много е спешно, сутрита ще я оперират. Сутрита идва да я оперират и Бонко казва, няма да се оперирам. Ма как няма да се оперирам? Ти си медицинско лице, знаеш какво ще стане, отравяне на кръвта и умираш. Детето е мъртво. Не е мъртво, доктор. Как така не е мъртво? Не е така, не е мъртво. Ама ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Аз ще кажа, не професор. Защо? Защото рита в утробата ми. Мърда. Това момичен се роди, може сега вече и да е майка, от коя 86-та и 4-та година беше. Израсна, порасна хубаво момиче, хубаво дете. Видяли сме го. Вярно ли е Божието слово? Вярно е. Вярно е. Питали сме. Питали сме. Е, има случаи, когато сме се и проваляли. И това трябва, защото сме правили работи и правили сме грешки, и болните са правили грешки, и ние знаем, това идва от това, че народа няма страх от Бога. Получава изцеление от рак, изцелява я Бог, минават години и тя отива при тия лекари, които са я лекували в раковата болница. Дава им 500 лева, иска да й дадат документ, че е болна от рак, за да се пенсионира по болест. И те пишат, вижте морала на господа докторите. Срещу 500 лева му и пишат, че е болна от рак. И тя отива пенсионното, болна от рак, и се връща болна от рак. И докато да излезе пенсионното решение, умря. Какво е това? Неверие, хитрост, лукавщина. А не може пред Бога не минават тия номера. Не минават лукавщините и номерата пред Бога. Пред Бога грешен съм, мръсен съм, грешен съм, Господи помилуй, и Господ те помилуй. Болен съм, и Господ те изцелява. И иска от тебе да кажеш, благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. Некои от вас знаят, че аз бех много зле, бех отровен. И тия, които са ми тровили, също знаят, не един път, три пъти съм тровен. И това, което е писано тук, ще изпият нещо и то няма да им навреди. Ще изпият нещо отровно и то няма да им навреди. И знам, че са го направили. Три пъти са ме тровили, ето стоя пред вас прав. Изпих смъртоносното нещо, сега съм жив и здрав. Последният случай беше, бех предупреден. Много сме невнимателни и не обръщаме внимание на предупрежденията на Святия Дух. Сънувах съм. Днеска решиха да те отроват, не влизай в никаква сладкарница. Отивам на работа, минава работния ден и накрая на работния ден Иван Иванов, един колега, пай пешо, жегай сега, дай да пиеме по една вишна. Е, тук има такава лапка. Отиваме ние във вишната, обаче тоя лапка, джията се мутае нещо, не знам какво прави, викам, аби Иване, какво става с тази вишна, сега ли берат вишните, кога ще я правят сока? Абе, не знам. И ги сипали в чаши, те са, нали, бутилки вишна, е такива, сок от вишна. Викам, али сега в чаши специално, каква ми беше грешката? Че забравих и втората, че не се помолих. Господи, освети вишната. Освети вишната. И като се прибягнал къщи, тръщнах се, болки, страшна работа. Моля се, Господи, какво стана? Отровихът е сметил. И виждам във видение
целият ми стомах вътре е така бърмчи от животинки. Викам, о, аз ще ми оправя сега. Вземах една глава чесън, обели го и като ябълка. Изядах го, обаче оттам отидах в поликлиниката, каза и много страшно ми боли стомаха, тя ми даде някакви въглени. Както и да е, минах. Понеделник отивам на работа, а това беше петък. Обажда се по телефона другаря Вутов. Сега в тия досиета четах, че един от тия, тето е вербовал владиците, се казва Вутов. Може да е същия, не знам. Другаря Вутов се обажда. Проверете дали Петър Иванов Велев е на работа. На работа е. Чувате ли какво ви говоря? Много е сериозна работа. Проведете дали Петър Иванов Велев е на работа. На работа е, бе, господин Вутов. Ама той трети път. Абе, проверете дали е на работа. Ма на работа е, защото Петър Иванов Велев е на телефона. И той, какво? Ма ти жив ли си? Ва жив съм. А здрав ли си? Здрав съм, слава на Бога. А Иван Иванов на работа ли? Няма го Иван Иванов. Когато дойде Иван Иванов, кажете му веднага да се обади на Вутов. Добре, ще му кажа. След малко се обажда Иван Иванов. Колеги, кажете на шефа, че няма да мога да дойда на работа. Дома е ад. Двете ми деца са с 41 градуса температура. Жена ми се тръжка от жлъчна криза и докараха майка ми с отрезани пръсти, била е на дарак. И дома е ад. И така Иван Иванов не дойде на работа, но мина известно време и идва един от директорите в КЗО-то и казва, къде е Иван Терзийски, друг колега. И аз казвам, Иван Терзийски напусна предприятието, отиде в Кремиковци на работа, защото 20 години го лъжите тук, че ще му дадете квартира, а той е семейен с две момиченца и има само една стая, една боксонера, една някаква там кухничка. Къде да живее този човек? А, що ми за квартира, няма проблем. Добре е направил банката, че отиша в Кремиковци, там ще бъдат квартири. Аз на времето така бях се късал за квартира, че ако ми беха казали, ликвидирай го това Петър Велев и ще ти дадеме квартира, щех да те ликвидирам. Обаче Иван Иванов е до него и вика, шефе, ще го ликвидираш, ама има провидение. Какво провидение? Е, тук на главата си го опитах. Е, тук го опитах. Трябва да ви кажа, че бармана два пъти катастрофира с неговата кола и свърли неговата кола, дадоха му служебна и с нея катастрофира. Започнаха да идват жена му и дъщерите му там, той напусна на бара. И сега брат Христо ще каже, че злорадствам, не злорадствам, съжалявам за тия деца. Двете му дъщери при камбаните, челен удар и двете на место. И двете на место. Казвам го на тия, които ги вършат тия работи, да не се чудат откъде им идва. Откъде? Откъде им идва? Да не се чудат тия, дето са въртяли дядо Антонио, цяла нощ са го карали, обикарали сигурно тук из Софийски окръг, караме го за Сибир. Подписваме да ставаш сътрудник на Държавна сигурност. Къде ме карате? В Сибир. И на Северния полюс да ми закарате, няма да подпиша. Няма да подпиша. Дядо Антонио. Дядо Антонии. Епископ Антонио. От него съм го чул от устата. И не вярвам сега на тия вестници, на тая телевизия, която казва, епископите, владиците идваха в Държавна сигурност и си предлагат услугите да сътрудничат на Държавна сигурност. Пастирите, без да ги заплашваме, без да им се караме, идваха доброволно и искаха да сътрудничат на държавата. Лъжат!
Кой вестник? Кой? Твой ли? Е, извинявайте, някой път имат проблем, някои хора. Да. Да. Не дей сега, приготвил съм го, но сега имаме служба, не ме прекъсвай. Айде, чао. Чао. Е, слава на Бога, че искат мирни договори. Моля? Не го дръж до сърцето. Да. Но то не е сърцето, е тук. Не, няма значение. Абе, една тайна ми казвам. На 3 метра от... Сутринта ми се обади Норчето, ви я знаете. Ухото и заглъхна. Ще оглушея ли? Какво ще стане? А тя е сънувала сън, че трябва да счупи GSM. Разберете, аз сънувах сън, че една ръка, той беше на масата, аз почнах да не мога да пазя равновесие. Отивам на лекар и те ми натъпкаха с лекарства. Господи, откъде е това залитане? От GSM. От тук е. Взема го и го изсвърли. И сега, много сестри се научиха. Обаждате ми се по телефона, каза с 2-3 думи, обаче същите тия сестри, които беха се научили, сега започнаха отново по 30 минути. По 30 минути ги слушам. И какво има да ми говорите? Къде са, на кое село са, какво става там в селото и така нататък. Ама това въобще не ме интересува. Ако имате проблем, боли ме ръката, боли ме главата, боли, кажи го, ще се моли. Ма не ме занимайте с тия работи по този телефон. И за това може и да ме търсите, обаче вече го изключвам. Сутрин, ако ме чуете около 8 часа, в 9 го изключвам и вечер го включвам 8:30-9. Изключвам, защото не може, вие не се разбирате. По половин час си говорим общи приказки. Това са хора, които се научиха по 5 минути, по 2 минути. Сега отново започнаха по 30 минути да ми говорят какво е било там за внука, за правнука, за дядото, за бабата и аз какво да правя слушам. Значи, Панчо... На стола, на стола. На 3 метра. А тук, джоба не може ли? Ето, нека да ям. Айде тук в това. Панчо, но си уреда да мериш. Мората не спира вълните. Говорим и тия работи, за да може всички вие да си помислите сега. Господ ми е дал една дарба да познавам кога има радиация. Вчера е имало в България радиация. В София. Не знам какво е. Но Господ знае. Да чуят тия, които знаят. Така беше преди години. Има радиация в младост. Ще пострадат. И там след една седмица казаха, че е имало обогатен уран, не знам колко килограма. И той е бил на братушките руснаци, те са дошли и са си го вземали от нали, бан има там някакъв реактор и те са го прибрали. И там имаше в бан една сестра, която работеше в бан. И аз се попитах и викам, бе, я ми кажи, имаше ли преди няколко дни увеличение на радиационния имаше, вика, но ако кажеш, некъде ще ме уволнат. Казаха ли на никой да не казва? Е, като не казвате на никого, как ще опазите този народ? Но как ще опазите българския народ? Когато беше войната тук в Сърбия, то е малко по-различен, там е пак радиация. Няма никаква радиация. И моят началник, Стефан Куликов, отиде
каза е така с ръката си, да събра праха от една кола, ела с мене при тия, как се казва, къде? Дай ги е Мюллеров брояч. Дето измерват радиация. Дай ги е Мюллеров брояч. Слага си ръката на брояча, нали, аз съм работил един месец с такива, то се чувства на ушите и там ампермера и волтмера почват да играят. И ние записваме каква е радиация. И тоя брат пова, Петър, има ли радиация? Има. И тия що лъжат там от телевизията, че не? Защо лъжат? Защо лъжат, че няма? Еми народа да е спокоен. Народа да е спокоен, да взима мерки народа, да си пази, да спасява. Сега, опасна ли е за християните? За всички е опасна. Но както виждате, много християни оцелеха. Оцелеха от тая радиация. А пък, когато стана във Вранча земетресението, дойде един евангелски пастир от Вранча и каза, в Романия не е загинал нито един евангелски християн. Нали? Питаме църквите, има ли загинал? А беха загинали много там хора. Сега, ония, които сме с Бога, Господ ще ни пази, освен ако не му изневерим. Така подарбите, вярвайте ги, че те придружават благовестието. А нема Господ да ти даде дарба, за да се хвали с нея, да кажеш, виж каква дарба имам, аз колко съм велик, защото знае, че не си велик. Че велик е само Господ, само Той е велик, само Бог. Как беше песната? Само Бог е най-велик. Брати и сестри, благодаря на Бог, че ме предпази от зло. Паднах в двора и няма нищо по тялото ми. Благодаря ти, Исусе, слава на името. Обаче една сестра се обади от Ямбол, че нейния зет ли, не можах да разбера по телефона, син ли, е паднал от един мост в Ямбол и много се е потрошил. Ще се молим за този човек и случай се казва Петър. Господи, имам проблеми за разрешаване. Моля те, помогни ми. Благодаря те. Господ знае проблемите, предайте ги в Неговите ръце и ще видите резултата. Моля ви да подкрепим в молитва отец Стефан. Бог да й цари бъбреците и сърцето му. Амин. Той отдавна си има болни бъбреци. Абе, той идва в евангелските. А? От школа ли е так? А, отдавна имаше проблеми с бъбреците. Идваше... Нали, ходеше първо евангелски, той е православен свещеник, но не се срамува да влезе в евангелска църква. Много е толерантен с нас. Нали, впрочем, той, аз го помня като дете, с майка му посещаваха 50-та на църква и след това завърши богословие и стана свещеник. Брати и сестри, да се помолиме на Господ за брат Коста и семейството му за духовно благословение. И Ганка и Маргин да повярват също и за майка му Тана за утвърждаване във вярата и изцеление. Амин. Добре, Тана, за тебе ще се молиме, Господ да те пази и да ти помага. За покаянието на Иван Серафимов, майка му желая покаянието на сина. За покаяние на Майкъл Ваня.
За покаяние на Хараламбиеви Гоце. За покаяние на Станимир Мариана. За пълно възстановяване на Методи след операция. Да се помолим за майка ми Елеонора. Бог да я утеши за смъртта на моя баща Кирил. Живея във Франция, направиха ми операция на сърцето, искам да откажа пиенето, но не мога, Илко. Е, в болницата внасят ли там уиски във Франция? То не е в болницата, освен това. Ами да изхвърли алкохола от къщата си и ще може. За покаяние на моите деца и техните семейства. Амин. Да се молим и за покаяние на всички наши роднини, за всички наши приятели, а и за всички наши врагове. Сестра Динка имала болки в левия крак, Бог я изцерил. Сега се молихме, па да изцери десния крак. Сестра Желязка от Варна има спазми на краката и ръцете, да се молиме. Нейния дом се събират на домашно събрание. Господ да я укрепи и да може да си се обслужва. Да се молиме за Петър, паднал е от мост и целият потрошен. Господ да му помогне да го съберат, да го възстановят. И за съпругата му Милка, тя е болна от инсулт. Да се молим и за Теменушка. Молили сме се за нея и тя била изцерена от нервно разстройство, но сега не мога. Ще се молим и Господ знае какво е. Да се молим и за брат Васил в Англия, за Хавина в Англия, за баща и мисля, че сега казваше Георги, има нервно напрежение. Тя има дископатия и се молихме. Тя едва тук, молихме се, беше здрава около една седмица, но пак се върна, като се върна на работа, цял ден е седнала и препоръчва ми да си смени професията. Трябва да се движи, вика, не мога да се движа, аз като седна там на стола, няма да ми е пусна да се движа, но през свободното време може да се движи, да се молим да си промени професията. За Йосиф от Израел, за Хилда, за сестра му от Израел, за Калинка, тук ли е Калинка? Калинка я няма, значи дойде от диабет и от заболяване на кръвта. Има някакво заболяване на кръвта, лекарите се мъжат да ѝ помогнат, аз мисля, че е възможно и това да е от диабета. Да се молим и за Роси Ганева, щитовидната жлеза, тя имаше проблеми, болки в коремната област, изчезнаха, молихме с тя и 20 свидетелства тук, но сега има проблем с щитовидната жлеза. Да се молим и за сестра Радка, в момента има жлъчна криза. И сестра Елена, на която и предстои операция. Господ да бъде с всички тия братя и сестри, казвайте вие, ако има първо някой да свидетелства, кажи брат. Някои са забелязали, че години наряд аз предлагам едни и същи нужди, и казват, ами може да не е Божията воля. Обаче в Лука 18 глава Господ ни дава пример на вдовицата и докато се решат проблемите ми, аз ще ги представям, те са в 5 области. Специално има заплаха от грабители, от насилници, не само мене. Мен и други подобни в моите положения състояния брати и сестри, които не ги обвинявам, не ги съда, но и ги е срам да повтаря това нещо, защото
като го кажа това, че ме заплаша, това означава, че съм много грешен. А Господ е за грешите, аз съм грешен. Моля Господ да ми прости греховете и да ме защити от тия нечестиви човеци, които Бог е ми дал власт да ни тормозат заради греховете. Защото Бог е праведен и Той не може да търпи някой да се нарича християни, а па да върши нещо, което не е християнско. Затова моля Господ да ми прости и да ме защити от тия нечестиви човеци. Има и такива грабители, угнетители, притеснители, кръци, разбойници, лъжци, мошеници, измамици. Тук има сестра Мария, прощавам, че смеявам името, тя пострада. Господа го смъмра тия нечестиви човеци и ги доведе до покаяние, защото те също имат безсмъртни души. И сега на едно от последните богослужения, брат Юлис, не знам ти дали си го чувал, той се моли на езици и тълкува езици едновременно. Да. И аз вярвам, че това е дар от Бога. Каза се при тълкуването, че идват тежки дни. Идват тежки дни за нас. Затова молим Господ Исус Христос да подари покаяние народа ни, да ни освободи от духа на Антихриста и да защити беззащитните такива като мен и други, които срам или не срам, имат нужда от защита. Това да, представям, брат. Добре, брат Христов, малко не съм съгласен с тебе, защото ще молим и Бога да подари покаяние. Бог казва, покайте се. Това е наша работа, а не на Бога. Еми как Бог се... Какво ще направи Бог? Знаеш ли какво ще направи? Като друсне в София и ще се покаяме на бързава. А сега ни търпи и ние, Господи, моля ти се, направи да се покаяме. Как ще направи да се покаяме? Покайте се! Йоан Кръстител излезе и каза, покайте се, всеко дърво, което не дава плод, ще бъде отсечено. Братвата лежи при корена на дърветата. Ако не се покаяте, ще бъдете отсечени. И дойдоха фарисеите и той кой ги попита? Розби е хитнини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Идва идещ гняв над България. Народът трябва да се покая, а не Господи и моля ти се българския народ да се покая. Как да става? Ми да се покая, за да нема шамари. Защото брадбата стои. Моля? Никой не му пречи да се покая. За тоя народ пречи ли моли? Да се покая. Ама Господи, нека се молим и народа да се покая. Нема да се покая. Народа, за да се покая, брат Христо, трябва да отидеш при народа и да му кажеш, народе, покай се, покай се. Тогава ще се покая народа, а не да пращаме Господ, той да им казва. И той е казал вече. Той го е казал, нали, който не повярва, ще бъде осъден. Кажи, брат. Ама за тази цел трябва до ушите на народа да стигне, да стигне такова благовестие, не подсладено, такова каквото се предлага. Да, славоните, Бог ми обича, не се притеснявайте. Окей, любов, той ми обича, всичко е наред. Да, да се говори повече за греха и за ужаса от греха, от последствията. Такъв ужас идва. Е, това е, четете Дейвид Улкерсън за пророчествата му за последно време и вижте какви ужаси идва на целия свят. И той си идва. Нас не ни закача, но погледнете, сега показаха там в какъв ураган. Отгоре го показах как се върти и помита къщи ги фърля в облаци. За тех е дошло злото. Брат Петре, ами вчера на двама кофи, аз нямам претенции, си загубя наградата. Казвам ми на двама, човече, ела, утре е събота. Добре. Ще намеря нещо, ще дойда. На крак. Другия обаче на количка. Когато беше на крак, му видах. Ела, той тук е живял някъде близко в този квартал долу, общински жилища. А, знам къде е, викам. Ела, ще те заведа, там ни пари искат и нищо, викам. Само ще се помолим за тебе, да бъде там. Само викам. Добре да седна на количка. Дай нещо, бе. И въпреки че е на количка. Вика, трябва да не знам нещо да си помисля, не имам вяра. Ами, ето е Евангелието за тебе. Вземи, отвори го чети. Каквото го мога да му направя, да му кажа. Добре, ще се молим и за Божия народ. Господ да го докара до покаяние. Така ли? Амин.
Защото аз на времето се молих, Господи, една вечер, Господи, докарай до покаяние българския народ. И на другия ден стана земетресението във Вранча. Разтърси се цяла София, народа излезе навънка, аз съм ги срещнал тия моите, те знаят моя вход, че в нашия, в моя дом се събирахме всеки понеделник. Ония там на Божните, Жоро ще ви кажа, че са ги срещали от 89-ти блок. Къде ходите при това, бе? Това не е нормален там. Но те идвах. И като дросна излезнах аз навънка и те. Петре, какво пише в Библията за земетресението? А, сега ли се? Научихте да търсите Библията. Пише, че Библията ще се клати като пиян човек. Еми да, разклати се. Еми още има да се клати. Още има да се клати. И Стоил беше певец. Стоил го знаеш, той. В Свети Андрей. Сутринта идва, вика един полковник, коленичи пред Амона. Господи, благодаря ти, вика, че ни опази. По това време. Благодаря ти, че ни опази. Ето. И сега като се молим, Господи, докарай до покаяние българския народ, така става, при Бога така. А той казва, покайте се, вие се покайте, аз ще ви се оправя първо, ще ви накарам да се покайте. Ама вие се покайте, защото молим се, Господи, докарай българския народ до покаяние. И в същото време, Господи, опази ни от катастрофи, опази ни от земетресения, опази ни от наводе, опази ни от пазари. Ама той така ни докарва до покаяние. Питайте ги в креста тия дали няма да се покаят, дето са им изгорели къщите. Питайте ги. Когато има едно семейство от... едно село има там до Велико Търново. Излизаме, вика, от къщата, застанахме на брега, дойде една вълна, грабна къщата и отнесе. Грабна къщата и отнесе. А той е милиционер. Нали? Сега това семейство са в църквата в Горна Оряховица, жената, мъжа и дъщеря ли имах, те или син? Син и сина им са в църква. Защо? Защото има днес е къщата. Ако си беха в къщата и си живорка там или в някой дворец, какво ще мислят те за така Господ докарва народа до покаяние? А ние говорим, народа е покай се. Народа е покай се. Нарочно цитирам тая сестра Павлина. Прочетах и пророчеството, което го е дала на патриарх Максим. А там един от служителите в синода ми го донесе да го прочета. Ако българите не се покаят, ще гледат как хоризонта им гори. И сега тия в креста гледат как хоризонта им гори. Страхотни облик. Ама не иска да се покаят. Ма не иска. Защо? Еми, питайте ги, защо? Не иска. Сега, искахме да отидем в Долно Камарци, седнахме там на едно кафе с Димчо, и аз го познавам, директора на училището, жена му беше партийна секретарка в селото и тя беше учителка. Не съм чул лоша дума да са казали за мен, уважаваха ме. И аз му казвам, искаш ли, а жена му 15 години е налегло. Труп налегло. И искаш ли да се молиме за жена ти, да дойдеме да се молиме за жена ти, защото ние сме християни, вярваме в Бога. А той каза, аз на Господ не вярвам, аз вярвам на какво беше там, происхода на видовете, на Дарвин. Моя Бог е Дарвин. Еволюцията. И отивам на село след около един месец, удари камбаната, кой е починал? На Алипия съпругата. Исус отива при всеки човек чрез нас и да му каже, искаш ли да повярваш, искаш ли да дойде да се молим? Не искам. Утре ще кажеш,
ама Господи, защо не цели жена? Еми аз ги пратих тия двамата мои негодници, негодни слуги, за да може да я изцера. Ма ти ги върна. Ти каза, че вярваш в Дарма. Знаете случая с Шабдар Драгойчев. Той пък Бахай. Бахай. Ма нема да ти помогне Бахай. Не може. Имайте тая дързост и смелост да отидете, колко и да се чувствате грешни и недостойни и да кажете, Господи Исусе, ти умря за мен. Моля те, прости греховете ми. Моля те, изцери тялото. Моля те, ти можеш да изцериш тялото. Добре, сега ще се молиме. Ето ги нуждите. Ако има други нужди, казвайте, брат Пламене. Мартин, молихме се и добре. Моля? Мартин, за Мартин да се молихме. За Мартин? Добре. Добре? Добре. Слава на Бог. Изследваме са добри. Искам да кажа още едно съобщение на 3, тоест не... 3 септември. 3 септември. В Блага Вест ще гостува Илия Миланов. А, Илия Миланов. Добре, който желая в Блага Вест. От 10 часа сутринта. Сега, още една тайна ще ви кажа, че прочетах един вестник и попадна за някакъв, дали е верно, дали е верно, не знам, Господ знае, някакъв информатор там на Държавна сигурност, който се намира сега в Атон. И там посреща политиците, и като се върнат оттам, тия политици, едни стават министри, други заместни министри, а други се разболяват. Той е бил такъв по време на комунизма и сега си е там същия. Продължава. Какво искам да ви кажа? Ходете на Атон, но внимавайте какво ще говорите. Предполагам, че е така. Внимавайте където и да отидете, и на Блага Вест, и където и да е, внимавайте, защото съблазните са много. Съблазните са много. Кажи, сестро. Искам да представя една нужда за една момиче на 35 години. Бива при всички от такива по-известни доктори, сърдечни кардиолози. Кръвта му се сгъстява толкова много, че без лекарства не може да продължи живота. Трябва да се разрежда. Да, и пие много лекарства, а и че е млад на 35 години. Аз дадах на Леле му мирния договор. Нали, помолих я да му обясни, да прочете и да види, ако иска да го доведа тук. Ви сега, нещо, което аз съм го имал, подобно ли същото, след като бях отровен и след като лежах 13 дни в болницата и ми изписаха здрав и трудоспособен, аз отидах в районната поликлиника да ми вземат кръв сутринта и когато ми вземаха кръв от вената, кръвта се съсирваше в епроветката. И не можеха да ми вземат кръв. А на епикризата пише: всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. И отдолу има подписи на 10 доктори. Има подписи на 10 доктори. А кръвта ми се съсирва в епроветката и не може. И районната лекарка ми казва: веднага трябва да влезеш в болница. И аз си показвам епикриза. Виж, сутринта са разписали 10 души доктори, че са здрав и трудоспособен. Какво стана? Господ ми каза: пи дестилирана вода, отровен си. И изпих, може би, две тамаджани дестилирана вода. Няма нищо страшно да почне и той да пие. И да се моли, а и ние ще се моли. Кирчо се казва. Моля. Княжело при трамвай на спирка е най-близкото дестилирана вода, там е стоплено. Княжево, тая вода е близка до дестилираната, защото хората, които пият, те мислят, че лекува вода, това очи, а тя лекува очите, защото очиства кръвта, очиства тялото. Обаче сменявайте, не дейте само от княжа.
И те от Горна Баня. Организа има нужда от различни соли, от различни неща. Добре. Къде? А, да, кажи, брат. Дестилирана вода. Тихо, тихо, моля ви. Трябва да се пие с мярка. Тя особено е при ден. Абе, Панчо, чакай бе, не мога да... Има силни болки от жлъчката и камъни и предстои операция и предстои. Жлъчни камъни? Да. Операция ще й правят. А предлагат операция? Предлагат операция, защото... Ема те май не могат и там с разни лазерни лъчове ги потрошват. А, по-лесна операция. Има липсия, се казва, методиката, с която се махат камъни от бъбреците за жлъчката, не знам. Тя е записана за операция. Има така операция. И вече половин година не могат да й помогнат. Затова... Да се молим, е операция. Вече решили сте на операция до ти? Да мине операция с успешно. Добре. Ами може да се помолим и Господ да помогне? Може. А? Просто, моля се давайте. Името и кажете. Радка. Радка, нали? Радка. Радка, да. Аз я прочетах. А, предстои операция, дето не знаех какво е заболяване. Искам на Господ да му даде отвращение на Николай към цигарите и към греха. И да го върне в църквата. И към греха. Добре. И да идва на църква. Добре, се молим. Ще се молим. Кажи. Да се молим да се махне тази радиация в България. Еми, да се молим да се открие каква е причината и да се махне. Има нещо. Някой гръмнал реактор. Моля? Някой гръмнал реактор, па да е причина. Ами има, те казаха, че някакви... Има повреди в някои реактори, ама къде и що е? Те го казаха, ме в Русия имаше гръмнал реактор, без да съобщат въобще. Ама не го казаха, аз знам, че са съобщили там тия. Западните вражески станции, че е гръмнал някакъв реактор в Омск. Но е бил с бавни частици, което не е толкова. Понеже сме заговорили това за света. Прощавайте, значи. В интернет прочетох, че Англия, правителството имало план, при яден удар, като ударят Англия, по телевизия и по радио, да пуснат най-известната певица да пее, да ги весели. Значи това не е смешно. Да внимаваме и да пресяваме това, което слушаме медиите и първо да се борим. Господи, това е истина ли? Защото това, което го говорят, ти сам го казваш от тъмвона няколко пъти, повече е лъжа, отколкото истина. Той е смесица. Докато това, което го четеш, аз говорим, че е истина. Това, което пише тук е истина. Четете си Библията, гледайте новините, за да видите къде върви света, какво става по света. Какво става България. И да се молим и сега за тия хора в Кресна, където са им изгорели къщите, Господ да ги докосне, макар че са загубили материални блага, да намерят Небесното царство. И да помогне Господ, да даде малко дъждец, да помогне на пожарникари и полиция там да си свършат работа. Имаше, от вторник ще има. Сестра Розалия. Това не е случайно. Помоля Бога да промени Кристина, да я направи Христово дете. Амин. Амин. Не, добра ми. Друг. Няма. Ами да се изправи. Господи, слава да бъде на името Ти. Алелуя. Ние вярваме, че Ти си в контрол и контролираш цялата Вселена. Амин. България също е под Твоя контрол и под Твоето наблюдение. Амин. И затова ние Те молиме да помилва страната ни, да си спомниш, че българите
са опазили 49 000 от своя народ да не отидат в газовите карвери и да не бъдат избити. Ние не сме участвали в това спасяване, но наши сънародници, които вече са си преминали, са участвали в спасяването им. Погледни милостиво над България и защити ни, Господи. Амин. Молим те тази радиация, това гнездо, ако има такова България, да бъде очистено и премахнато. Молим и Господи да не би от тия пожари некъде да е взривен някакъв снаряд с подобно съдържание. Ние те молим и за Кресна да спасиш селата по Кресненското дефиле и да дадеш сила и мъдрост и знание и умение и сили на пожарникарите и на тия, които гасят пожара, войници, полиция, местното население. Но ние знаем, Господи, че ти можеш да дадеш да духне вятър от север или от юг и да докара облаци и да изсипеш дъжд върху Кресна и да угасиш пожара. Молим те, Господи, да угасиш пожарите в Кресненското дефиле. А хората, които са пострадали, да се замислят за смисъла на земния живот. Амин. И да намерят пътя към вечния живот. Алелуя. Смили се над страната ни, благослови народа ни, благослови управниците ни. Дай мъдрост, разбиране, знание да живеят в мир с всички народи и да се стремат към мир. Молим и ти за мир в град София, за мир в България. Молим ти за мир в околните нам народи. Македония, Сърбия, Албания, Румъния, Турция, Господи, молим и ти за мир в църквите ни, за мир сред народа ни, за мир в семействата ни, за мир в училищата, за мир в казармите. Алилуя! Слава да бъде на името ти! За мир в Министерския съвет, за мир в Народното събрание. Господи, помогни да се стремат нашите сънародници към мир и както си ни заповядал чрез Светия Апостол, да живеем в мир с всички човеци, доколкото това зависи от нас. Слава да бъде на името ти! Молим те да ни простиш, Господи, защото сме критикували и сме се възмущавали от предателствата на владиците, на митрополити, на епископи, на пастири, а може и те да не са чак толкова виновни, както ги изкарват управниците и уния, които са ни предавали нас да им простиш и да им помогнеш, да им дадеш дух на покаяние, да се покаят, да изповядат греховете си, защото е страшно, колкото и да е велик човек, митрополит или патриарх, да си отиде от този свят без теб. Защото при тебе няма лицеприятие, няма цар, няма говедар. При теб има истина, правда, но има и милост. Ти си много милостив и много жалостив. И затова те молим и бъди милостив към всички твои служители. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти. Господи, не знам какво означава този сън, за тая торта, за тая съблазан, която ще дойде тук в църквата или в някаква християнска конференция. Но ние те молим и тия съблазни да бъдат разкрити. Да, Господи. Народът да види истината и да не се хваща на въдицата на лъже учители, на лъже пророци. Изобличавай лъже учителите, изобличавай лъже пророците, които идват между нас. И дали идват от изток или от запад, за това няма значение, изобличавай ги, Господи,
искаме верни Твои последователи. Молиме Те за дарбата пророчество, молиме Те за изцелителните дарби, на когото на Тебе угодно, Души Святи, започвай, молиме Те да действаш сред нашия народ, за да се събуди този народ. Господи, събуди този български заспал народ, Амин. Да се обърне към Тебе и да види, че оттам идва живота, че от Тебе идва здравето, радостта, изцелението. Господи, благодарим и Ти, че Ти си ни привлекал, Души Святи, че Ти си ни завел под ножито на кръста, че Ти си ни завел при Исус, за да можем да Му благодариме, да се поклоним пред Неговия кръст, пред Неговата смърт и да приемем прошка на греховете ни. Сега Те молим да ни помогнеш, да ни помогнеш да опазим вярата до край, за да наследим вечния живот, който Ти си обещал за всички ония, които Те обичат и които Те търсят. Ето ние Те търсим, Исусе, и Те молим да влезеш в сърцата ни, да влезнеш в домовете ни, да влезнеш и да дойдеш в църквите ни. Господи, смили се над България. Слава да бъде името Ти. Молим Те, Господи, да развърши, да освободиш Кристина от този демон, да я напусне, промени сърцето й. Душе Святи, влез в сърцето на Кристина и очисти това сърце и пропади нечестивите от там. Да настане мир в нейната душичка. Господи, да я видим спокойна между нас. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за брат Петър, Господи, докосни се до нервите, ставите му, възкреси краката му, да го видим и него между нас. Изцели сестра Здравка, изцели и брат Петър, Господи, помилвай го. Молим Те, Господи, изгори туморите образования и го върни от смърт в живот. Молим Те за сестра Гинка, Господи, изцели десния крак, премахни болката. Милост за сестра Желязо от Варна, изцели ръцете и краката и да може да самообслужва. Молим Те за Милка, която е получила инсулт от Ямбол. Господи, Ти можеш да я възстановиш. Аз съм свидетел на сестра Кети, която беше пълна парализирана от инсулт. И Ти за една нощ я възкреси и тя дойде на църква. Амин. Молим Те за Теменушка, Господи, помилвай я. Смили се за проблемите й. Ти си я изцелил, имала е нервно разстройство. Молни сме за нея, Ти си чул молитвата ни. Сега отново има проблем и затова Те молим и да я изцелиш и да я помилваш. Да, Господи. Господи, смили се за брат Васил. Господи, смили се, той има добра душичка. Щедър е, добър е, но е закъсал сега със здравето. Ти си Бог отблизо, Бог отдалече. Прости ръката си и там намери го, къде е в Англия, и докосни го, Господи, с Твоята проводена ръка и от ръката Ти, от раната Ти да изтече сила за изцерение. И той да бъде изцерен и възстановен съвършенно, в съвършено здраве. Милост за сестра Хавина от Англия, Господи, тя е на работа, там има проблеми, дископатия, болия, кръста, защото цел ден седи. Промисли за нова работа и докосни се до нея и Ти си мощен и силен да наместиш дисковете, да освободат нерва и болките да престанат и тя да бъде изцерена. Благослови и баща й, Господи. Той има някакво нервно разстройство, има работа там, но му е трудно. Милост за Йосиф от Израел, милост за Хилда от Израел, милост за Калинка и цари от диабета, Господи, и проблемите в кръвта й.
Смили се и помилвай, Калинка, Господи, прости греховете и цели тялото. Амин. Молим и ти за Русица Ганева и изцерището видната жлеза. Молим и ти за Елия и изцерището видната жлеза. Молим и ти за Иоанна и изцерището видната жлеза. Господи, помилвай. Молим и ти за сестра Радка, която има жлъчна криза и ще влиза на операция. Прати ангела си да я придружава. Хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива и тя да бъде съвършенно възстановена. Господи, и сестра Елена също ще влиза на операция и затова те молим и да я придружаваш, да укрепиш вярата и да й дадеш упование, надежда, сила, че ти си мощен да употребиш лекарите за нейното възстановяване. Изцери я и помилвай я, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Господи, за Коста, за неговото семейство, за неговата майка. Господи, молим и Те да ги развържиш, да ги освободиш от всяко зло. Ако Коста и семейството му са се отклонявали от пътя на вярата, сега ги върни обратно при себе си. Дай съвършено здраве на целия им дом и на цялото семейство. Молим и Те за отец Стефан, Бог да го изцери. Господи, изцери бъбреците на Твоя служител Стефан. Помилвай го, изцери го. Господи, изцери сърцето му. Смили се за него, Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Милост за Иван. Серафимов, не знаем какъв е проблема, майка му иска да бъде помилван. Молим и Те за една сестра, която има проблеми от различен характер, помагай да бъдат разрешени тия проблеми. Благослови тази наша сестра да бъде опазена от всякакво зло. Тя благодари, че е паднала и нищо не се е чупило, но е жива и здрава. Милост за покаяние на децата, на тази сестра и на цялото ѝ семейство. Милост, Господи, за Илко, на който му е направена операция на сърцето, намира се във Франция и иска да се откаже от алкохола, но не може. Ние те молим и да му помогнеш, да му дадеш сила да захвърля алкохола. Милост за Елеонора, утеши я, Господи, защото баща й си е преминал. Молим и Те за пълно възстановяване на Методи след операция. Молим и Те за покаянието на Станимир. Молим и Те за покаяние сина на брат Гоце. Молим и Те за покаяние на майката на Валя. Смили се на тия души и помилвай ги, Господи, и разреши проблемите им. И сега те молим и мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи, и изцерявай Твоя народ, който има нужда от изобличение, изобличавай, който има нужда от утешение, утешавай, а който има нужда от здраве и изцерение, изцерявай. Мини от глава на глава, от сърце на сърце и със силата на изцерението в Исус Христовото име. Премахвай главоболия, изцерявай сърца, и
Изцеравай кръвоносни системи. Амин. Изцеравай кръв. Да, Господи. Изцеравай панкреаси. Милостатко. Изцеравай очи. Алелуя. Изцеравай уши и възстановявай зрение. Господи, изцеравай бели дробове. Да, Господи. Изцеравай черни дробове. Амин. Изцеравай жлъчки. Да, Татко. Изцеравай бъбреци. Амин. Изцеравай, премахай гастрити и колити. Изцеравай генитали. Да, Господи. Молим те, Господи, изцеравай кости и стави. Да, Господи. Изцеравай мускулни заболявания. Милостиво. Изцеравай кожни заболявания. Да, Господи. Алелуя. Милостиво. Изцеравай, Господи, молим те, душевни заболявания. Развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Да, милост, Господи, за всички Твои люди. Алелуя. Молим те за ония, които тайно са се помолили в сърцата си. Молим те за благословението и на сестра Нора. Норчето се обади по телефона да се помолим и за нея. Благодарим те. Тя имала проблем с ухото, но преди малко ухото й се е отпушило, но тя се моли да бъде благословена и ние те молим да я благословиш и даде смелост отново да дойде между нас. Ето тя в неделя и два тук. Ние те молим и на тия сестри да им простиш, защото са го направили с добро сърце, но тя ги е разбрала криво. Да й даде смелост и дързост отново да идва между нас. И ако има и други сестри, и други братя, които са наранени нещо от нас, помогни им. Доведи ги обратно при себе си, Господи. Амин. Приеми ги в стадото си и в кошарата си. Алилуя. Намери ги там, където са по света. Там няма да намерят мир и спокойствие. Ние те молим за Красимир, на Димчо брат му. Той се е върнал, но пак ще заминава за Швеция. Придружавай го, пади с него, употребявай го и Господи го откъсни от лошите приятели, от лошото общество, защото си ни предупредил, че лошото общество разваля добрите нрави. Амин. Молим те за брат Танчова, Швеция, помогни му да си завърши курсовете. Иска да става тираджия, бъди с него и помагай му. Молим те за брат Димитър, който пътува из Франция. Помогни му и пази го от катастрофи, пази го от настинки и помагай му. Благослови нашите брати и сестри в Лион. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, помагай. Благослови нашите брати и сестри в Кипър. Благослови ги, помилвай ги, Господи. В Пафос, в Лимасон, в Никозия. Църквите, помилвай ги, благослови ги, пази ги, изцерявай ги. Молим те за братята от Елин Пелин, Михаил и Павел, и цари ги. Помогни на Павел да откаже цигарите, да пърли цигарите, направи така, че да се погноси от този дим и да бъде свободен. Молим те за Теодора и за брат и Павел. Господи, смили се за тях. Ето Теодора имаше хубава дарба, пророческа, имаше чудесни видения и предупреждаваше чрез нея. Дявол е откъсна и отвлече. Ние те молим, Господи, да я намериш там, където и да я върнеш в църквата. Слава да бъде името ти. Милост за Йонка, милост за Краси, милост за всички уния, които ги няма между нас. Там, където са, някои са по морето, някои са по селата, благославяй ги, помагай, ръководи ги, пази ги. Молим те за всички Твои люди. Господи, молим те за нашите сестри, които страдат.
щитовидната жлеза и това и причинава различни страдания. Ти си мощен и силен всички сестри в Господа да ги изцериш от щитовидната жлеза и те да бъдат здрави и силни и да бъдат твои свидетелки. Слава да бъде името ти! Благодарим и ти, Господи, сега те молиме да чуеш и нашата немощни молитви, да ги изпълниш в сила. Алелуя! Да се радваме, да, на Твоите благословения. Да. Като желаеме да се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човечите и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свят и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ще има край. И Дух Святи, Господа, Животворящия, Който от Отца изходи, когото се покланим и го славим, наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Здравейте. Айде са, панче, панче. Къде го разкарам? Отче Благи, благодарим ти за този следобед. Усещаме сила в себе си, в духа и сладта си, защото ти си тук. И твоите ангели също са тук. И те ни подкрепят в немощите ни, в болестите ни, в отчаянието ни, в страданията ни. И ето тук тези болни, чрез дрехите си свидетелстват, че вярват, че ще бъдат изцерени. Затова посети ги, Господи, доведи ги до покаяние и ги изцери, ако е волята ти. А знам, че това е волята ти. Помогни и на нас, Господи, да се отърсим от собствените си духовни и физически страдания. Вярвам, че ти ще чуеш немощните ни молитви и ще усилиш вярата ни, така че да продължаваме ефективно
да се грижим както за себе си, така и за нашите брати и сестри и нашите близни. И всеки, който тук, от тук присъстващите има някакъв проблем, нека да си излезе тук, от тук успокоен и зарадвам в Твоето присъствие. Благодарим Ти за всичко, което си направил за нас и което се първо ще направиш за нас. Помагай ни винаги да бъдем така настроени, че да не забравяме да благодарим за това, което си ни дал. И да не просим повече от това, от което имаме нужда. Давай ни само необходимото, да не те упрекваме и не ни давай повече от необходимото, за да те забравим. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти. Ти си най-великият и най-съвършен и единствен Господ и Спасител. Амин. Може да седнете, ако има. Изповядани. Когато ти спомена пред Бога за тия 49 000 спасени евреи, чувам тия няколко думи. Този кредит е почти на изчерпване. Този кредит е на изчерпване. Чувам това, казвам, брат Петър, прощавай. Добре, добре. Мир тук, мир там, мир в Народното събрание. Да. Никак. Та дума ще бъде, никак. Това чувам, това казвам. Теменушка, не знам кога е Теменушка, нещо се молеше за нея и виждам едно око. Око или око? Ухо. Ухо. Еми, трябва да слуша. Теменушка да слуша. Брат Петко, ще повторя видението от миналия път и сега пак горе-долу така неясно, защото сестра, майка му не е разбрала. Виждам една коса коси, ама не е ливада, а то е нещо като и трева, и бурени, па и такива подраст, там е така. И косата коси нещо. Там има част от косо, но част още са коси. Еми той се очиства, да се оглежда, да чисти каквото има стари настроения, грехове, да изповяда и да чисти. Сестра Радка, съпругата на брат Яво. Абе, една дума. Мрак. Мрак. Какво? Мрак. Не тъмина, а мрак. Виждам нещо, ама е толкова мрачно, че не мога да го видя. И чувам мрак. Е, като дойде болест и почва да ми се губи вярата. Виждам, като губи вярата, така идва тъмнина. Така си помисля, вече това аз си го казвам. Не? Има две неща за тъмнината. Неверие и омраза. Дали има омраза към някой човек, който иде, трябва да го пусти. Защото който ходи, който мрази брат си, ходи в тъмнина, тъмнината е заслепила очите му и не знае къде ходи. А целият свят е в мрак и в тъмнина, защото неверието е мрак и тъмнина. Който не вярва, ходи в тъмнина. Това е си. А който вярва, уповава на Бога, аз съм светлината на света, който ходи с Него, няма да се препава, така казва Исус. Друго. Брат Петре, ще го кажа, ама ако не от Бога да се молите за мене, защото един път Ти ме предупреди. Но ще го кажа да го изповявам, да се знае и да бъде разкрит този дух. Когато казваше, благослови този, изцери този, благослови ти ги изреди там много. Да, по-успешно. Да. И аз го чувам не за първи път. Ще благослова, когато ще благослова и ще изцера, който ще изцера. Не знам. Ако не от Бога, Господ да ме освободи от Бога. Не, ти цитираш това, което Господ каза там на Моисей. Обаче,
Значи това, че ние не трябва да се молим. Не, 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 никакъв случай. Аз съм направо. Ние се молим, па той, че изцели, когато да реши, да изцели. Защото ти си казал, Господ не изцелява и не благославя, казва, възкресява който си иска. Ма това е сега записано. Който си иска. И аз си мисля, ако, вече това сега аз го мисля, че ако искрено се покая, Господ няма пречки да ме изцели и да ме благослови. Така си мисля. Ама той решава. А, той именно. Той има пълен суверенитет. Има един стих, който брат Димитър Ненко път го цитира. Аз умъртвявам, то може не така. Аз и възкресявам. Аз наранявам, аз и изцелявам. Той е брат Димитър го цитира Ненко път. Второзаконие. Второзаконие някъде. И за сестра Нора малката, аз имам за нея нещо, но после ще ти го дам, да не занимавам събранието, защото ми се каза, напиши го това, го напечати и го дай на брат Петър. Съжалявам, че трябва да занимавам теб, обаче 20 дена минало, както ми се каза да й кажа нещо, тя няма време. Аз съм ви казал, бе, тя не иска. Добре, що не иска? Аз, когато ти се обадиш и го прочетеш, пак ако иска. Сега виждам, независимо дали приема ли вера, лицето не виждам, ама две големи уши виждам така. Ясно така. Уши? Уши виждам. Значи, на послушание. Трябва да слуша. Трябва да слуша, но... Всички трябва да слушат. И аз трябва да слушам, и вие трябва да слушате, ако искаме. Тъде е добре, ако не слушаме, Господ няма нищо да става. За радиацията, за която се моли, виждам една малка гъба, като от атомна бомба. Малка гъба, нека да е станала някаква малка... Нека палък взрив, за който се крие от народа. За мира, когато се моли, за управниците, казва, преговарят за мир, а правят война и продават оръжие. Е, така. Така че, какъв мир, не знам. И хората се борят там, в Русе, да произвеждат снаряди. И си дават сметка какво правят. Ние сме свидетели на хората, които работеха в Казанлък. Един след друг започнаха децата им да се разболяват от тумори, от раци, няма и царени. Защо? Защото цял живот са произвеждали смърт. Произвеждали са бомби и снаряди. Ама ние им ги пращаме да се пазат. Дали? Да се защищават, да не нападат другите. Не е за християнин да произвежда бомби. А ако има такива да напускат предприятието и да отидат да пасат гъски и да живеят. През седмицата имаше протест на един завод, на който са отнели лиценза, даже са изпразнили складовете, искат да го затварят ли, какво ли, Донарит също имаше такива проблеми и хората излезли да протестират, викам срещу какво протестират. Се молим да го затворят и да има някакво работа. Не, просто... Това е проклятие за страна. Така, за предателите ще си получат заслуженото. Който е предател и да казва, че не е предател, ще си получи заслуженото. За Христина. Виждам едно малко бяло куче, което стои и гледа, не лае, нищо не прави. Абе, това е дявол, демон той, който ги върти там целия дом. За Васил, който е в Англия, значи интересно видение, мъж, който прави лицеви опори. Какво правиш? Лицеви опори. Лицеви опори. Физически упражнения. Трябва да се движи. Да прави нещо. Не може да се движи сърцето. Как полежи? Лицеви опори са долу на земя. Така, за Русица, която е с проблеми в щитовидната жлеза, значи виждам един гвардеец, който марширува на място вътре в къща, в затворено помещение. Виждам пердето. Трябва да се стегне малко Русица. За Коста и семейството му. Виждам една машина за производство на пуканки и в момента се правят пуканки там на въртележката. Добре ли? Това е много интересно. Да.
Коста, вместо да прави лепила, трябва да прави християни. Неговия дом да се събират и да пукат, да се пукат като пукайки, да пищат и да хората да викат благодаря ти, че ви прости греховете. Това означава. За Илко, който е опериран и има проблеми с алкохола, виждам един кораб като Титаник с големи комини, но не пушат комините, може би не върви. Илко да влиза в църквата, кораба е църквата. Да. За бележките, които ги чете всичките, виждам един гълъб, който обаче на земята се разхожда напред-назад. Така, за Нора. Така, благословението идва, когато си в църквата. Благословението идва, когато си в църква, добре. Така, за брат Тодор. А не, ти за Тираджия, пардон. За Тираджията, който е във Франция. Значи един бял кон тича по пътя. Ама е див кон, не е оседлан, просто тича по шосето. И за Павел и Теодора, които се моли, само чувам, няма мир за нечестивите. Тодор и Павел и Теодора. Теодора, брат и сестри. Искам брат и сестра. Да свидетелствам. Да благодаря на Бога, че миналата седмица имах един тъмън, идвах към църквата във вторник и ми се появиха такива едни подигравателни мисли и следващия момент паднах и то на асфалта. Обаче нямах никаква дръскотина. Получих вътрешни болки, защото нямаше как да не ми се даде тоя. Значи благодаря на Бога, че го направи, защото не помних. Аз усещах, че има нещо, но благодаря на Бога. Защото ми даде ясния знак и му благодарих за това наказание, защото беше абсолютно заслужен. Благодаря на Бога за всичко, което прави до мен. Ела тук отпред. Когато се молиш за изцелителни дарби да даде Господ, да? Вях една прална. Прална, така прална с отпред. Изперете дрехите си, за да ви дам дарби. Не може смърсни дрехи Господ да ни употребя. Изперете дрехите си. Очистете се. Така иска Господ. Не може да се явим пред Него с изцапани дрехи. Ако трябва да отидем и ни покани президента, така ли ще отидем? Така ли ще отидем? Е така и аз както съм сега, нали? Един се облеча с костюм като брат Христо и с връзката и отивам при президента. А пред Бога всекак може. Всекак може. Сега вас не ви обвинявам, но по другите църкви вече е голота. Влизат голи гърбове, голи бюстове и отива на църква. Къде отива на църква? Пред Бога ли отива или отива да се рекламира? Къде отива? В нашата поместна църква влизаха момичета почти по бански. Аз на една и казах, викам, пред Бога да ставате. Не ви ли е срам, викам така да. Аз съм свидетел, бачо Киров не знае много виче, по бански, наистина по бански. И баба Мара отиде при него и вика, като взема една пърчка да те нажуля, мръсниче така, къде си дошла да се рекламираш в Божия дом? И после дойде до стена до мен и вика, брат Петьо, Святия Дух ми говори. Какво ти говори? Дух с пръчка не излиза. Дух с пръчка не излиза. Нема да стане с пръчката. Не я води такъв бяс. Обаче къде я води в църквата? Да ходи там в кабарето. А никъде не пускат, на други места не пускат Георги. В Гърция не можеш да влезеш с разгвърлен и разгорлен. Не можеш да влезеш. Ходиха наши братя, Петко, Елена и кой беше,
рай. Беха в Израел. И отидат в една евангелска църква. И там до вратата вика, има кърпи, бели кърпи, а тук дойде една американка, една нечестива американка и каза, че в Израел хората, които си покривали главите, били проститутки. А аз имам една снимка от Израел, от пазара. Почти всички жени и млади и стари са с бели кърпи. Ще ви я донеса снимката да я видите. А та американ каза, че който носи кърпа е проститутка. А това е задачата, да се свалят кърпи. И тия наши сестрички влизат, обаче не си покрие главите, пастира слиза от дъвона, отива, взима и им дава по една забратка. И сестра Елена си е служила на това, на колената. И пак не иска да се... Какво е това? Той ще разтори зими от нея и я слага на главата. Не може, нито една жена вика не беше с открита глава. Всички до една. Почна да говори с едно на пастира нещо и изкриви слово. Нещо каза, което не е точно така по слово. И той се качи, хвана го и му каза, е там седи на последния си. Ако продължаваш да изобачаваш писанията, ти повече няма се качи на Бог. А той му е син. Какво трябва? Дисциплина. Ред. Не може. Намираме се в Божието присъствие. По-натам. Ами, нали изброи три жените? Елия беше посредата за щитовидната. Щитовидната жлеза имаше няколко души. Да. И на трите, значи една светеща точка, обаче изгасва и светка, изгасва и светка. И мигаше така. Една точка и свети и изгасва. Идва им вяра, идва им неверие. Идва им вяра, идва им неверие. Това е. Ту светлина, ту неверие. Както казваш, щитовидна и трите една. Да, по един и същи начин се получава, нали, подобрение, когато вярва. Изчезне вярата, идва друг. Има ли некои? Ела, Тони, напред да те видим и добре дошъл между нас. Как е там в Германия? Добре ли? Здравей. Добре. Аз за... Така, за Германия няма да говорим, повече за Бога. Ами, за тези, които са в Министерския съвет, имаше хора с костюми, които вървят в различна посока и едва ли не се бутат един в друг. Министерския съвет един върви на една страна, а другия на обратна посока. За Министерския съвет или на Народно събрание се молиха нещо. А и Народно събрание. Ами, едни предлагат едно, а ние предлагат, а между другото, Мартин и каза, че е предложил да се учи вероучение и вика, не гласуваха против. Обаче всички гласуваха въздържал се. Другата форма на против. А? Другата форма на против. А това е другата форма на... Само няколко души са гласували, той ги каза имената, аз не им дам имената. И другите въздържали се. За да нема вероучение, затова се въздържали. Така, друго нещо. За свещениците, като се молихме, и имаше един свещеник или човек такъв застанал с... Нали, от една страна имаше такъв сапун като тия домашните и той с една кана да полива и който искаше минава така, нали, взела ли кърпи. Който иска минава през него да си, да му поле да си умира ръцете, но много от тях като че ли така седяха и се чудеха дали да го направят. Минаваха, но като че ли по-така с нежелание. Ами, миряните не го може и почитат както трябва. И ние може да има грях, когато не почитаме свещенослужители. Сега е модерно да се критикуват пастири, свещеници, владици, патриарси, всичко наред. Обаче не знаем какво става с тех, а Библията има едно предупреждение. Старец и свещеник не уважават и искат да ги благословя. Свещеника не уважават, стареца не уважават, а искат благословени. Ами там е писано, стар човек
И го изобличавай, почитай го. Той ослабнали ума и силите са му ослабени. Ние ги критикуваме. Старите, тия дъртаци, вампири, не знам кой ги наричат младите, и после благослови ги Господи тия момчета и тия момчета. Нема да ги благослови. Нема да ги благослови. Аз съм свидетел, когато пътувам с метрото и некои младеж или некои момиче или момче стане да ми направи път. Заповядайте, седнете. Аз по принцип стоя прав, ама някой път седне. Благодаря ви. Благодаря ви и знам, че това момче или момиче Бог ще го благослови. За това, че е станало да ми направи път. Бог ще го докосне и ще го благослови. Обаче свидетел съм един случай, аз съм го описал някъде. Пътувам с 280 и се качва една жена с такива дебели вени по краката. Отива при едно момиче, то чопли слънчоглед и плюе долу. Студентка. И тя му вика, момиченце, много не болят краката. Би ли ми отстъпила мястото да мога, защото е много разширени вени и много ме болят. А тя, ха, да ти отстъпа мястото и аз да отимам разширени вени. Е това, момиче, ще бъде ли благословен? Може да завърши 5 висши образования. Какво е това поведение? А ние, Господи, благослови младежите. Боже, благослови ги. Боже, благослови ги, ама Господ ги прегледа и вика, не са за благословение. Не са за благословение. Хулят баща, хулят майка, хулят възрастни хора, не почитат свещеници, пастири, не почитат братя, сестри, не се обичат, искат да се налагат, пълни са с гордост. А какво говори Господ за гордостта? Противи се на горделивите и пред погибел, какво върви? Гордост. Гордост върви пред погибел. И наблюдавайте спортистите и ще видите какво става. Що почват българите да си таралежат нещо, извинявайте за думата, ние сега ще направим така, ние ще ги победиме. Спомням си, отидат в Прага футболистите, а чехите ни са вързани в кърпа. Дойдоха си с 5-0. 5 голови кръг. Кобрат Кумо, това Кобрат какво беше? Поле. Абе, това украински, тая украинска балерина вика, ще му вида сметката. Отиде балерината на ринга, просна го Кобрат на пола. Отидеш ли с гордост, навириш ли глава, ще паднеш, ще паднеш. Това е в живота, това е да бъд спорта, това е в църквата, излизаш ли със самонадеяност, че ти си и нема друг, ще паднеш. Год се противи, той си пази словото. Пред погибел, гордост първи. Добра, нещо друго. За България, Бог да благослови България, такиви игрища и паркове, които са пълни с деца, да. Хора, играят на някакви. Играят. Парковете на България се напълнат с деца. Бог ще благослови жените на България да раждат близнаци. И ние се молим. За сестра Христина имаше някаква възглавница така бяла. Христина. За... Да. Възглавница само. Абе, освещавай възглавницата. Помазвай възглавница. За... Нали не мога да помазвам? Нали не мога да помазвам? Абе, може да си помазват детето, бе. Може, бе. Не може да помазваш тук в църквата. Детето си може да го помазиш. Брат Петър, някой брат Петър, който се молихме, една такава като нали, засята с жито нива, но на места е откъснато житото, на места е смачкано и на места си е здраво. Не? Но... Самото жито е откъснато на места и... Той имаше два петровци. Един е той е Петър. Нали? Нещо. Нещо. Който рак на
на белия гроб е, да, той е във владаря, а другият е с пови... с какво беше? Паднал от моста, другия. Паднал от моста. А другия Петър. И за този Петър, дето е с краката... Мултипланът за Роза, видиш. А, Пепи, Пепи, нашия Петър. Ама аз Пепи го казвам. Не. За Васил, брат Васил някой, който беше Васко, Дафинов лист, не знам защо. Христо, Дафинов лист. Васко, да. Лист, Дафинов. Дафинов, Дафинов лист, да. Ами да пие Дафинов лист. Той не е отроен, да си направи. Чайче, да сложи едно листце, вижте да пирам лист. Вижте сега, въпросът е на вяра. На вяра. Аз слушах един човек да свидетелства в Александър Невски, че е бил болен от рак. И са го изписали в много тежко състояние и са казали на жена му, че му остават броени дни. Обаче той сънува сън. Че идва един ангел и му казва, няма да умреш. Но кажи на жена ти, от тия широки листа, той вижда широките листа, може би е репей, да реже от тия листа, да ти вари чай и ще се оправиш. И то оздравя. Отива на контролен преглед, кой те лекува, бе? И ми пих един чай там и оздравях. Ами да пият и другите болни от този чай. Почват да пият от този чай, другите не оздравяват. Защо е оздравял? Защото е повярвал. Ако Васко го повярва, Дафинов лист няма да го изцели, но вярата ще го изцели. Че Господ казва, да повярва на това откровение, че Господ казва за Васил, да пие това. Дафинов лист. Да си прави чайче от Дафинов лист и да пие. Той се слага в храната. Нали? Не знаем, това е тайна. Защото аз съм свидетел на Боримира майка, имаше тумор. И аз виждам три зелки и казвам, започвай да ядеш зеле или сок от зеле. Аз знам, че имаше хора, които с левкемия беха болни и правиха сок от магданоз, сок от зеле, пиеха и се оправиха. Тя вика, няма да пия зеле. Ще пия, ще си ям, ще си купа дини да ям. Тумора порасна и се наложи да я режат, беше станал колко детска главичка и дойде съобщение някакво в пресата и по американски учени са открили, че в зелето има някакъв ензим, който унищожава раковите клетки. И го занесах да видим. Ето, виж какво пише. Обаче тя не го вярва. Тя каза, не, няма да бъде. Еми, както искате. Господ ни изпитва, с тия неща ни изпитва. Той дава неща, които са безвредни. Може да ти каже, пи чай от мащерка, пи чай от ели, просто от шипки. И не шипката, а вярата, че Господ е казал, ще ти изцели. Така че да повярва. Дрехите, един кораб, който беше така, на пристанището, близо до пристанището, но в морето. И като че ли хората, които бяха на пристанището и го чакаха този кораб, гледаха самия кораб, сякаш нали, Бог така ни говори, че трябва да обърне внимание на капитана, който е вътре, да се обърнат капитана, за да може да паркира, да могат да се качат нещо такова. Хората, чието са дрехите, трябва да погледнат към църквата. Вие им носите дрехи. Искате ли да занесем една дреха да се молим и за тебе? Ами добре, искам. Канете ги да дойдат в църквата, да влезат в кораба. Защото аз имах един такъв сън, един голям кораб на пристанището и се чува глас от небето. Който не влезне в кораба, ще остане на тая земя, която ще изгори. Кораба е църквата. Който не иска да влезне в кораба. Друг сън. Кой християнин, който не ходи на църква, не е християнин.
Нека ме чуят тия Павел, другите, които казват, ми ние няма да ходим на църква, ние сме си християнин, който не ходи на църква, защото църквата е тялото Христово. И не може той пръст сега да се отреже от тук и да отиде на Витоша и ще си живее сам. И може да живее сам. Християнин е, Христовото тяло е събрание от вярващи. Всички сме отделни части на това тяло и християните да влизат в кораба, да идват на църква, не казвам тук да идват, където искат. Слава Богу, сега в България има много църкви, отворени църкви, можеш да влезеш, да се помолиш, независимо коя е църквата, независимо. Ето аз влизам в православна църква, като бех в православна църква, аз и се моля там и си чувствам помазани. Може да не разбирам какво се чете там, те па и нарочно говорят, мрънкат от носа си и аз не дочувам. И нищо не чувам какво се говори, обаче аз и се моля там в църквата и си чувствам присъствие и помазани. Не отбегвайте, не отвърлите, не пренебрегвайте църквата и не изберете да отидете на концерт, на стадиона, на матч или на нещо друго и да пренебрегнете църквата. И после ще кажа, Господи ми, защо не ме благославяш? Мен ме нема там. На матча, дето викат и палат огньове и фърлят бомбички и там го нема Господ. Най-вече, извинявай, че те прекъснах, най-вече нали, трябваше тези хора да се обърнат към капитана на кораба, за да паркира, да могат да се... Правилно, да могат да се качат. Да. Всички тия хора трябва да са капитана кой? Исус. Да. Трябва да се обърнат към Исус. Така. И така, да благодаря на Бога, всъщност и в Германия хората, които спазват правилата и законите, и те го правят, Бог ги благославя и така. Имат по-добър стандарт на живота. Ти колко време си тук? Ние днес ще... Кога? Утре до вечера. О, да минаваш. И Господ да бъде с теб да те пази. Аз съм бил в Германия два пъти или три пъти, не помна. Ето това, което той казва, е било сигурно преди 40-50 години. Страшна дисциплина. Правилата се спазват. Нема никакво движение. Светва червен. Хората стоят и чакат да им светне зелен. Ние цяла тумба българи, абе, няма нищо, айде, мина. А те стоят мирно и чакат. Щото един път ще видиш, втори път ще видиш и трети път ще ти тресне никой. И ще кажа, оле, откъде? Спазвайте правилата на движение по пътищата и като пешеходци. Дисциплината е страшната. Е, може би Хитлер има заслуга за тая работа, че ги е вкарал в ред. Но мисля, че и преди това германците са били дисциплинирана нация. Трябва и ние да се научим на дисциплина. И така искам да благодаря на Бога, че така ме е опазил в много такива ситуации, се е намесвал, когато е било много сериозно. И съм забелязал, че нали, няма неутрална територия, когато си в територията на онзи другия, той ти влияе и слугуваш на него. Когато си в територията на Бога, Бог те пази, върви с тебе, Божията слава е с теб и видях в Германия как неща, които са невъзможни да се случат по-човешки и Бог как прави така, изпраща хора при мен всеки ден. Имах много задача да свърша всичко това, което трябваше да направих. И Бог направи така неща с документации, които също не бяха възможни по-човеки да се случат. Запазиме на няколко пъти, съм си удрял, ние работим с едни голями таки машини майзери, които са по няколко тона и съм си удрял крака с машината в едни пълни палета. И при това положение кракът ти се чупи много страшно. Много благодаря на Бога, че ме е запазил. Бог те запази. Всичко това е. Така, благодаря за неговата милост. И ние това се молим и за българите в чужбина, да ги пази и да им помага. Да те пази и теб и да ти помага Господ. И на всички други. Много поздрави там на християните, не ги познаваме. Да, те ви познават, аз познавам.
Е, слава Богу. Добре, друг някой да има някакво откровение, видение, няма. Брат Димитър, заповядай. Дадем слава на Бога, много се радвам, че сме заедно тази събота. Ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 13, от 1 до 10 стих. Постоянствайте в братолюбието, не забравяйте гостолюбието, понеже чрез него някой, без да знаят, са приели на гости ангели. Помнете затворните, както че сте и вие затворници, като страдащите, като сте и вие в тяло, женитбата нека да бъде на почет у вас и леглото неосквернено, защото Бог ще съди блудниците и прелюбодеците. Не се впринчвайте в сребролюбието, задоволявайте се от това, което имате, защото сам Господ е рекал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Така, щото дързостно казваме, Господ ти е помощник, няма да се убоя. Какво ще ми стори човек? Помнете уния, които са ви били наставници, като са ви говорили Божието Слово и като се взирате в светлината на техния начин на живот, поддържавайте вярата им. Исус Христос е същият вчера, днес и вовеки. Не се завличайте от разни и странни учения, защото е добро сърцето да се укрепява с благодат, а не се с наредба за ястие, от които не са се ползвали онези, които се водили от тях. Ние имаме алтар, от който нямат право да служите на скинията. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Господ Исус Христос, твоя възлюбен син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдане, възнесе в слава и цървото вечния век. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. И сега ти се молим, Отче Благи, да ръководиш нашите размишления и онова, което научим от твоето слово, да ни даваш мъдрост и силата на духът си, за да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоята воля. Благослови всеки един от нас поред твоята благост, твоята милост, твоята благодат, за да се прослави името на Господ Исус Христос, че е живота на всега една. Благодарим ти за всичко. Слава ми. Амин. Извинявай, от кое беше Евреи, коя глава? Евреи, 13 глава, от 1 до 10 стих. Благодаря. След като е дал това уверение на църквата, че когато се събират заедно, те са заедно с всичките свети и ангели и прославените Божии синове, апостолът дава последни нареждания, и които са в 13 глава, как да се обхождаме в себе си, как да общуваме с другите и какво да вършим, от което да се ползват другите в църквата. И първото нещо, което апостолът напомня на всички, е
да бъдем гостолюбиви, братолюбиви, да приеме на гости людите. За нас е сега много интересно това, защото има и разни хотели, людите могат да се движат навсякъде, но в това време, когато апостола дава тези нареждани, тези, които пътуват, няма къде да пренощуват. Ако четете внимателно книгата Съди и вижте, видите, че там и самите тези евреи са били задължени да показват, да приемат странници, да ги приемат в домовете си, да се грижат за тях, защото те нямат къде да отидат. И затова апостол казва, не забравяйте гостолюбието, бъдете готови да приемате тези, които пътуват и разнасят благата вест, защото той припомни един случай, а това е от живота на Аврам. Някой казва, без да знаят, са приели ангели на гости. Ви си спомняте този случай, когато трима вид форма на ангели преминават покрай шатъра на Аврам и той ги поканва да стоят, угощава ги, преизмива им краката и ги приема, а те се оказват, че това са ангели. Някои тълкователи смятат, че това са Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух, защото са трима, които вървят да дадат възмездие на Содом и Гомор. И Аврам без да знае, и апостол тук, без да знае, приемат ангели. Така че, като приемаме гост, ние няма, не знаем, може някой ангел, който е изпратен да извърши Божията воля. Същото нещо имаме с Гедеон. Той се разговаря там с един човек, но той е ангел. След това той го гощава още. След това бащата на Самсон Маноя също гощава един ангел, като го приема. И след това разбира, че е ангел. Именно това напомня апостолът. Някой без да знаят, приемат ангели на гости. Така че ви бивате гостолюбиви. Не знаете какъв човек ще посрещате. Може да се представи ангел пред вас, а вие няма да знаете това. Ако го изводите и не го приемате, значи отказвате Божието благословение. Другото нещо, което апостолът съветва, това е да се молим и да имаме загрижа на затворниците. Като че ли вие сте затворени с тях. Това са затворници, които са благовестители, които са били задържани от властите. Но и тези затворници, които са и сега, имат нужда от това да се грижи някой за тях. Мат Петър си спомни, когато ходихме двама заедно в затвора в Бобов дол, какво казва и като разсладителна вода ви чакаме да дойдете, казва. Като топъл хляб, искат да бъдат посещавани, да бъдат назидавани, да бъдат просвещавани. И апостолът съветва именно имайте предвид и тези люди, които са по затворите, като че и вие са с тях. Защото тези благовестители, когато са извън и отстранение от църквата и посещават не за това люди, които са невярващи, има опасност да падат в беда.
има една американска писателка Вики Баум. Тя разправя за своят баща, пише един роман, който е фактически биография на баща и който е бил мисионер в Китай. И понеже американец, този отива в един хан да пренощува там, а ханджията смятал да го обере, защото американец има пари. И когато спява баща е през нощта, той се събужда. И в това време вижда ханджията с братата да го убия. А той се обръща на другата страна и се заспива, а ханджията се оплашва. Защо? Защото по-нататък апостолът казва: какво ще ми стори човек, защото Бог се грижи за мене? Но мисълта на апостолът е, че ние, като вярваме, трябва да имаме грижа за тези, които са пътуващи проповедници, за тези, които разпространяват Божието Слово, за тези, които са затворници, защото чрез нас Бог използва и дава своята грижа за тези, които са в нужда. По този начин ние ставаме ръката, която Бог протяга към нуждите на другите човеци. А това е моята ръка, твоята ръка, която Бог иска да използва. И именно това е съветът, който дава апостолът. Обаче, как трябва да се обхождаме ние в домът? Със съвършена чистота и святост. Апостолът казва: Бог ще се не се впринчвайте в сребролюбие. Бракът да бъде на специално отношение, женитбата да бъде какво? На почет и свята. Защото Бог е този, който е наредил всичко това. Онова, което Бог заповядва, е израз на Неговия закон. А Неговият закон е свят. Искам, защото много люди казват законът. Божият закон е съвършен. Разбира ли това нещо? Съвършен. Божият закон. Това е Библията. Това е Божият закон. Как може да управлявате в хилядогодишно царство, като Бог ще ви повари на един, два града, на други, пет града да бъде съдия, като не знаете закона? А законът е съвършен, така казва Словото. Псалом 19. Законът е съвършен. И сега гледахме едно, имаше пълнолуно затъмнение, нали? И хората казваха колко часа ще започне, колко минути ще продължи, колко ще... и след това ще свърши. Откъде знаят? Защото Божият закон е съвършен. След 200 години може да ни кажат астрономите, на тая дата толкова часа ще има лунно затъмнение или на тая дата ще има слънчево затъмнение. Защо? Защото Божият закон е съвършен. Той е съвършен, не се променя. Божият закон обаче е свят. Затова казва: бъдете свят. Божият закон е съвършен, Божият закон е свят. Божият закон е праведен. Божият закон е добър. Това значи, че важи за всички. Ние тук сме свидетели като една мантра се пълга. Върховенството на закона, върховенството на закона. Ама никой не го спазва. А Божият закон е добър. Това значи, че важи за всички човеки. Без изключение. И Бог е този, който спазва законът. Той го спазва, защото той го издава. Какво гласи законът? Душа, която съгреши, ще умре. Христос стана грешен за мен и за теб и трябваше да умре и умря. Бог спазва законът. Душа, която съгреши, ще умре.
Христос се натовари с моят грех, натовари и твой грех. И стана грешник за мен. И законът е добър, той важи за него. Бог го изпълнява. Това значи добър закон. Той важи абсолютно за всички. Без изключки. Но законът е духовен. Запомните, свят, съвършен, добър, праведен, духовен. Това е Божия закон. Как ще го изпълняваме ние, като станем духовни? А духовни ставаме, като ни, Господ ни роди чрез духът си. И ставаме ново създание, ставаме духовни. И тогава изпълняваме закона. Защо? Какво казва псалмопевеца? 40 псалм. Драго ми е Боже, да изпълнявам волята. Това е закон, записан вътре в мене. И това е, което Бог върши. Ставаме ново създание, ставаме духовни, законът влиза вътре в нас. Той е като едно естествено състояние на духът. Той се радва да изпълнява законът. Драго ми е да изпълнявам волята. И така апостолът казва, вие трябва да изпълнявате този закон, защото той е свят. И онова, което Бог е надел, трябва да се изпълнява, защото казва, Бог ще съди блудници, прелюбодейци, Бог ще съди тези, които са пристрастени към сребролюбието, защото има едно сравнение, което Бог прави на сребролюбието. Го сравнява с идолопоклонство. Щом си сребролюбец, ти си идолопоклонник. Ти се покланяш на мамона, на богатството. Ти си идолопоклонник. Може да твърдиш, че си вярваш, но щом си сребролюбец, ти си идолопоклонник. Бог казва, ще съди всичко това, защото неговият закон е свят, съвършен, добър, праведен, духовен. И за да може да изпълняваме законът, Бог ни прави духовни, чрез действието на духът си. И затова апостолът казва, действайте като духовни, действайте като ще изпълнявате Божия закон, ще вършите онова, което Той иска. И тогава дава един съвет. Помнете тези, които са ви наставили във вярата. И какво да правим? Да им подражаваме, като се оглеждаме в техният живот. Как те са завършили, как са устоявали и как са изявявали Божията вяра. И ние да им подражаваме. И тук е един стих има, който се знае от всички на Исус. Обаче не го спазва. Исус Христос е същият вчера, днес и вовек. 8 стих, 10 глава, посланието към евреите, 13, 8. Исус Христос е същият вчера, днес и вовек. Какво разбирате вие по това? Исус Христос вчера е? Какво правише вчера? Благовестваше и какво казва апостол Петър, като проповяда на Корнилия, обикалише и освобождаваше какво? Насилването от дявола. И той е същия и днес, и той също прави сега. Правеше добрини на людите и сега ги прави. Правеше добрини някога. И сега пое прави добрини, защото е същия. Има една песен, казва, всичко тук се променява, той не се мени. Вчера, днес и вовека Исус същия. Всичко се мени, той не се променя. Той извършва, той прави добрини. Той е добър. Прави чудесни неща. Знаете ли как завършва 7-та глава на Евангелието от Марка? Когато Бог изцерява един глухонем и народа казва, всичко върши добре.
немете да прави да говорят, глухите да слушат. Всичко върши добре. Това е Исус Христос. Той върши всичко добре. Всичко добре. Защото обича доброто. Гледане ли се залез на слънцето? Колко е красиво, нали? Що Бог върши добри неща. Ако тази сутрин сте гледали изгрева, ако ставате по-рано, беше много красив, много хубаво, много добро. Той върши добре. И когато върши, Бог създава целият свят. И когато приключва създаването на първи, втори, трети ден, казва, и видя Бог, че беше добро. Онова, което Бог върши, е добро. И сега върши тези добри неща. И той изцелява и сега. И сега, защото изцелява и преди. И той е същият. Има един случай, той брат Петър може да го си припомни сега. Беше донесъл един негов колега. Исус беше претърпял и донесъл една дреха да се помолим. И аз се помазах. И в момента на помазването, ако се ви е въвел ток електрически, ръката преминава през тази тила. И аз казах на брат Петър, ще стане. А той казва, разбрах, защото той усетил. Защо Исус Христос е същият. Вчера и днес върши тези дела. Но той ще бъде и в бъдеще ще бъде същият. Защо за него няма минало, няма бъдеще, има сега. И тук това е проблемът на много християни. Не можете да го промеят. Ама вика едно време, Бог правил така, а па сега прави така. Ама няма едно време за Бога. И няма да има някакво време, защото то е сега. И трябва да се научим да бъдем в Христ, в Божието време, сега. Не някога. Ама това някога би го писал. Ама то е сега. То е сега. Защото неговото слово е сега. Всичко. В бъдеще, бъдещето ще бъде добре, както е сега. И Бог е приготвил нещо за нас бъдеще, но то за него е сега. И нищо не седим небето. То е красиво нещо. Виждали ли се нощно време звездите? Красиви са, нали? Чудесно нещо. Една внучка питала баба си, ми разправяше това. Една учителка Ветка в Самоков. Какво добро ли е небето? А тя е казала, вика, гледаш ли звезди? Хубаво ли се, да. Ама това е опакото, вика, на небето. Тя го представя като бродерие. Значи лицето от там, което ние не виждаме. А опакото е такова красиво. Какво не ще бъде там? Това, което апостол Павел каза, око не е видял, ухо не е чил, не знаем какво, но Бог го е приготвил. И то е сега, ние сме наследници сега. Наследники сте на Божието, на вечността. Знаете ли какво казва апостолът на Ефесяните? И като ни са възкрили, какво направи? Втори да седим къде? В небесни места. Небето е нас, т.е. сега ние сме в Него. Ако мислиме, че някога ще влезем, няма да влезем вече. Защото ние или сме влезли, или не сме влезли. Защото дори да седим в небесни места, в Христос Исус, вече ние сме в небето. Ама това трябва да го вярваш, защото го пише в Словото. А Бог иска да му вярваме. Нищо повече не иска. Той иска да му вярваме. Защото всичко прави Той. Ние смятаме, че ние го правим, а той го прави. Преди години дъщерята беше ходила в Полша, в Краков, като студент къща. И дама разправяше за една много хубава картина, икона. Исус Христос.
който взел кръст и прави по пътя към главата. Кръстът е голям, Христос го носи. Но като се приближиш до картината, видиш и този кръст е съставен от малки кръстове, които носят човеците. Каква е идеята на художника? Че Христос не носи с кръста. И ние викам, ама това е кръста, който ми Бог дал. Ами Христос го не носи тебе. Той носи и кръста, той носи всичко. Защо? Ами той е в нас. Какво казва Исус на учениците? За Святия Дух, който ще изпати. Вие го знаете, защото е и с вас, Христос беше, и във вас ще бъде. Той е в нас. Значи Той ни носи. Всичко това, което идва в нас, Той е от Бога и Той ни носи заедно с кръста. Затова не казвай, ама имам голям кръст да носи. Христос го носи. Не ти, Той го носи. Защото ако ти го носиш, ти ще паднеш, няма да вървиш. И така, Христос е същият вчера, днес и вовеки. И затова ни предупреждава, не се завличате по разни странни учения. Сега е модерно, нови неща се проповедват, ново евангелие, нови проповедници, нови неща и се отиват. Много учители наставляват много люди. Апостол казва, да не се завличаме по разни учения, но да се укрепяваме в Божията благодат. Това е което Божията благодат. Какво мислите вие за Божията благодат? Какво си представлявате, като чуете Божията благодат? Всичко онова, което Бог върши чрез Святия Дух за нашето спасение и въвеждане на вечността. Всичко Бог го върши. И всичко това е Божията благодат. Че ние сме тук, това е резултат на Божията благодат, защото може да не сме тук. Че ние сме здрави, това е резултат на Божията благодат, че може да не сме здрави. Че ние продължаваме да живеем, това е резултат на Божията благодат. Амин. Че ние сме в църквата, това е резултат на Божията благодат. И затова апостолът каза, укрепявайте се. Добро е да се укрепяваме в Божията благодат, а не по разни странни учения. Не се завличайте по разни странни учения, защото е добро сърцето да се укрепява с благодат. А това ще рече Святия Дух да бъде в нас, да ни укрепява, да израстваме в познаването на Божията благодат, на Божият мир, на всичко това, което Бог пръжи. И накрая, 10 стих, апостол дава едно разграничаване на нещата. Ние казва, имаме олтар, което не може да е до другите човеки, макар и да смятат, че са от Стария Завет и че са наследници на Божите благословения, не можеш да служиш на старият олтар, на скинията и да отидеш при Божият олтар, защото Христос беше изведен вън от стана. Голгота беше вън от градът. И това има предвид апостолата. Христос беше раснат вън от града. Той излезе от станът. Защото вън от града се изгаряха животните, които се принасяха за грях. И там се изгаряше и уницата, която беше използвана за очистване на израелите. Това беше специална вода, очистителна.
но тя се изгаря вън от стана, не вътре. Христос, неговата кръв бе пролята за грехът, моят и твоят грех, за моето и твоето очистване, вън от града пострада. И казва, ние в юни отиваме там, трябва да отидем там. Олтарът, нашият олтар е кръстът на Господ Исус Христос. Там беше принесена жертвата за моят грех и за твоя грех. И казва, щом отиваме при кръстът, нямаме работа в скинията, Стария Завет. Нямаме работа с ония олтар, дето се изгарят животите, за да не умрем. Христос беше там. Разпнат, там беше пролята неговата кръв, вън от стана, олтарът, кръстът. И ние трябва да отиваме там. Защо? Защото там беше Бог. Той го казва в Словото. Бог бе в Христа и примиряваше себе си с човеците, като не вменяваше на човеците съгрешените. Това е посланието към Коринтяните, 2 глава, 5 глава, 19 и 20. Бог бе в Христа и примиряваше света със себе си, като не вменяваше на човеците прегреши. И ние трябва да отидем там, при този алтар. Искаш да се примириш с Бога? При кръст, там става примирението. Не на друго място. Там, така казва Словото. А Бог иска да спазваме Словото. Бог бе в Христа и примиряваш света със себе си. И сега казва, ние имаме алтар, който не могат да участват всички, които отиват някъде другаде и айде между другото да отидем и там. Или си на едното място, или си на другото. Но имаме алтар, казва, от който не е разрешено да участват тези, които са в скинията, които са в Стария Завет. Бог премина границата на Стария Завет и стойде нещо ново. Какво казва Христос? Това е моята кръв на Новия Завет. И там, при кръста, новият олтар, там се проляк тази кръв. И тази кръв е за очистване от грях. Няма друго нещо, с което може човешкият грях да се очисти. Няма друго. Има една трагедия от Шекспир, Леди Макбет. И там, след като се извършва това престъпление, убиват кралят. И Леди Макбет вижда своите ръце окървавени. Търси някакъв цер, някакво средство, да може да се изчисти тези ръце. Как ще стане? Именно това използва Джон Кук в едно световно изложение в Чикаго. Там в една огромна зала била предоставена за представители на религиите да извършват своите пропаганда за своята вяра. И представител на християнство бил Джон Кук. И след като другите свършили, той изял тази трагедия и прочел тази сцена, как Леди Макбет вижда окървавени своите ръце и търси по някакъв начин да се отърве. И след като прочел това, Джон се обърнал към представителя на будизма и казал, сър, да представите някакво средство, с което тази душа, тази съвест да се очисти. Помислил малко представителя и набил глава и казал, не, нищо. След това се обърнал към представителя на мохамеданството и казал, а вие сър, да представите нещо. И той помълчал малко, набил глава и казал, не, нищо. И тогава
Кук извадил своя нов завет. Отворил го на първото послание на апостол Йоан. И там прочел този стих: кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Това е средството, което Бог използва да очисти моят грях и твой грях. Кръвта на Исус Христос. Тя бе пролята на Голготският кръст. И тя е сега чиста. Защо? Ами Исус Христос е същият. Вчера, днес и вовек. И сега чист. И точно това прави Христос. И точно това вижда и апостол Йоан в Откровение. Какво вижда той? Пета глава на Откровение. Видях пред престола Агнето като заклан. Това виждах Бог Отец като погледне жертвата на Христос. Като заклано Агне, което се пролива кръвта. И когато ти отидеш с вяра, Бог Отец взима тази кръв и изчиства сърцето, защото Той бе в Христос и примирява себе си с мен и с теб. Но Он при кръста, там, при този олтар, ето бе пролята Христовата кръв. И така, казва апостол, добро е сърцето да се укрепява с благодат, не с разни очи. Не може да бъдеш тук и там, да примеш друг. Олтарът е кръстът на Господ Исус Христос. Там бе пролята кръвта. И там вижда Бог Отец това. И когато отидем с вяра, апостол Петър обяснява: очисти сърцата им чрез вяра. Чрез вяра. Очисти, когато ни приемем, че Исус е Божия Син, умрял за моите грехове на Голготският кръст. Бог Отец взима тази вяра, изчиства сърцето и прави нещо друго. И записва името в книгата на живот. Наследници, Бог е същит и вчера, и днес, и повеки. Ние сме наследници на това небе. Той ни е записал там, защото ни е очистил сърцата ни чрез вяра. Бог да ни благослови да вярваме. Исус Христос е същият, без изменение. Как е мил, така и сега. Така ще бъде през вечността, защото с Него няма минало, няма бъде. Ибо сега Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкриш с Него. И сега ти се молим, че благи. Благослови ни всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века. Амин.